16 глава от Евангелието от Йоанна. Това ви казах, за да се не съблазните. Ще ви изгонят от синагогите. Настъпва дори време, когато всяко, който ви убие, ще мисли, че принася богослужба. И тъй ще постъпат с вас, защото не познаха нито отца, нито мене. Но казвам ви това, да кога дойде часът, да си спомняте, че аз съм ви казал. А от началото не ви говорих това, защото бях с вас. А сега отивам при оногова, който ме е пратил, и никой от вас не ме попита къде отиваш. Но задето ви казах това, сърцето ви се изпълни с тъга. Аз обаче ви казвам истината. За вас е по-добре аз да си замина, защото ако не замина, утешителят няма да дойде при вас. Ако ли замина, ще ви го пратя. И той, като дойде, ще изобличи света за грях, за правда и за съд. За грях, че не вярват в мене. За правда, че аз отивам при отца си и няма вече да ме види. За съд, че князът на този свят е осъден. Имам още много да ви говоря, ала сега не можете го понесе. А когато дойде оня, духът на истината ще ви упъти на всяка истина, защото от себе си няма да говори, а ще говори каквото чуе и ще ви възвести бъдеще. Той мене ще прослави, защото от моето ще вземе и ще ви възвести. Всичко, що е от отца, е мое. Затова казах, че от моето ще вземе и ще ви възвести. Още малко и няма да ме виждате, и пак малко и ще ме видите, защото отивам при отца. Тогава някой от учениците му си рекла един други му, що е това, дето ни казва, още малко и няма да ме виждате, и пак след малко и ще ме видите, и че аз отивам при отца. И си думаха, що е това, дето казва още малко. Не знаем какво говори. Разбра проче Исус, че искат да го питат и рече им, за това ли се питате един други, дето казах, още малко и няма да ме виждате и пак след малко и ще ме видите. Истина, истина ми казвам, че вие ще се разплачете и разридаете, светът ще се зарадва. Вие ще бъдете наскърбени, но скърбта ви ще се обърне на радост. Жена, кога ражда, има болки, защото е дошъл часът им, но след като роди младенеца, от радост не помни вече мъките, защото се е родил човек на света. Тъй вие сега сте наскърбени, но аз пак ще ви видя и ще се зарадва сърцето ви и радостта ви никой няма да ви отнеме. И него ден няма да ме попитате за нищо. Истина, истина ми казвам, каквото и да поискате от отца в мое име ще ви даде. До сега нищо не сте искали в мое име. Искайте и ще получите, за да бъде радостта ви пълна. Това ви говорих с притчи, но настава час, когато няма да ви говоря вече с притчи, а открито ще ви известя за отца. Него ден ще поискате в мое име и не ви казвам, че аз ще помоля отца за вас, защото само отец ви обича, задето вие ме обикнахте и повярвахте, че аз съм от Бога излязъл. Излязох от отца и дойдох на света. Пак оставам света и отивам при отца. Казват му неговите ученици, ето сега открито говориш и никаква притча не казваш. Сега разбрахме, че знаеш всичко и нямаш нужда да те пита някой. Поради това вярваме, че си от Бога излязал. Отговори Исус, сега ли вярвате? Ето настъпва час и всек и настана вече. Да се разбягате всякой у вас си, а мене самичък да оставите. А аз не съм самичък,
защото Отец е с мене. Това ви казах, за да имате в мене мир. В света скърби ще има, но дерзайте, аз победих света. Амин. Това ви казах. Какво им каза в предната глава? Когато дойде Утешителя, когато аз ще ви пратя от Отца, Духът на истината, който изхожда от Отца, Той ще свидетелства за мене. И вие ще свидетелствате, понеже отначало сте с мен. Това ви казвам, за да не се съблазни. И вие ще свидетелствате. Обаче настава време, когато ще ви изгонят от синагогите. Даже когато ви убият, ще мислят, че принасят Бога жертва. И така ли беше? И така беше. Когато изгониха апостолите, мислиха, че служат на Бога. Когато убиваха дякон Стефан, мислиха, че служат на Бога. Когато искаха, когато се заклеха, нито да ядат, нито да пият, докато не убият апостол Павел, мислиха, че служат на Бога. И понеже е апостол Павел, Бог го е измъкнал от ръцете им, те трябва да са измрели от глад, защото казаха, нема да ядем, нема да пием, докато не го убием. И си мислят, че служат на Бога. И сега много хора си мислят, че служат на Бога, когато обвиняват, хулят, осъждат християни или пращат ги по затворите, обвиняват ги, че не са добре, че са болни, че са болни от шизофрения, въображават си, че има някакъв Бог. И тая война се води и до днес. Но тая война, ние знаеме кой е победител. Тая война е победител Бог. В бившия Съветски съюз бяха са взривени, унищожени 62 000 храмове. 62 000. Може би сте гледали как взривяват храмовете и камбаните падат отгоре. Огромна армия от атеисти. Но днеска чета една книга Дуайт Муди и днеска научих, че в 1882 година в Англия е било пълно с клубове на атеиста. Клуб на атеиста. И той ходил, канали са го в тия клубове да проповядва и му са се подигравали, хулили са го и така нататък, но някой от тях се повярва. А ние си мислиме, че само по време на комунизма е имало клуб на атеиста. Тая война се води още от Адам и Ева. И ние знаем, че където е Бог, там е победа. И в България, и в Русия, и навсекъде имаше клубове на атеиста, дори в Москва имаше клуб, не клуб, а университет по атеизъм, където се подготвяха специални атеисти, които се пръскаха из Съветския съюз да проповядат атеизъм. Но един ден, за учудване на някакво голямо годишно събрание, декана на университет излезнал пред студентите и казал: другари, ние искаме да докажем на света, че няма Бог. И добре ли, ако няма Бог, защо сме стиснали умруци срещу Него? Като го нема, нема. Защо се бориме с това Бог, като го нема? Разбирате ли какво става? И затова ние питаме атеистите: добре бе хора, ако няма Бог, какво ще загубите вие? Обаче, всеки човек ще бъде изправен пред този въпрос. Обърнете внимание. Светът ще бъде съден, защото не е повярвал в Исус Христос. Не за друг, а защото не е повярвал. Не защото е краднал, не защото е лъгал, не защото за тия неща ще си отговаря. Обаче най-големия грах е за това, че не са повярвали в Исус Христос.
И чета аз за Англия, в дома на атеиста, проповядва Дуайт Моди, всички му се присмиват, ругаят, холят, тропат, не искат да го слушат. И той прекъсва проповедта и казва: има ли между вас човек, който не иска да повярва в Господ Исус Христос? Става един и казва: аз не искам да повярвам. Има ли други? Няма. А сега ви питам: има ли човек, който иска да повярва в Исус Христос, да си предаде живота на Исус? И става, казва, най-бърлият атеист там в града. И казва: аз ще си предам живота на Исус. Това прави Господ. И половината от този клуб на атеиста, един след друг, започват да стават. Е, това ще стане. Светът ще бъде изправен на съд. Защо не прие Исус Христос? Какво ти направи Исус Христос? Защо го мразиш? Защо го плюеш? Защо говориш против Исус? Какво ти е направил? Но и много пъти съм го казвал. Владимир идва: Петре, ти си много съвестен работник, дисциплиниран, добър специалист, обаче си много заблуден. Какво съм заблуден, бе? Другар Владимиров. Ами вярваш в нещо, което го няма, бе. Но Исус Христос изобщо не е съществувал. Той е мит, митология. Знаеш ли кой е? Все едно крали Марко. И аз го питам: ти обичаш ли? Кого? Исус Христос. Мразя го! И това доказва неговото съществуване, бе, човек. Как може да мразиш нещо, дето го няма? Как може да... И защо го мразиш? Не знам. Добре, защо го мразиш? Какво ти е направил? Ограбили те, дето вика хората, закуската ли ти взема? Какво? Защо го мразите, бе, хора? Защо мразите Исус? Ами, защото той заблуждавал хората, нали така говори той на Хитлер, идеолога, и вместо да се борят за чест и величие, той ги учил на смирение. Ами да, учи ги на смирение. И ония, които се смиряват, са опитали от опит колко по-велико е да се смиряваш, отколко да се перчиш, че си много велик. И те, които са смирили, те са опитали. Те са опитали истината. За това, че не вярват в мене. И Господ ще ги път. Защо не повярвате? Особено тия пък, които са видели. Видели са възкресението дъщерята на Иер. Видели са възкресението сина на най-ската вдовица. Видели са отваряне очите на слепи човеци. Парализирани, изцелени. Възкресен Лазар. Защо не искате да вярвате? Защо не повярвате? Един проповедник с тех некъде казва: в съдния ден, като дойде Исус, ще ни извика по име и ще каже: Петре! И аз ще кажа: ето ме, Господи! Къде си? Не те виждам, къде си е скрил? Къде си? Панталей, къде си? Пламене, къде си? Ще ни попита къде сме. И къде ни завари, дали ще може да кажем: Господи, в църквата съм. На молитва, на колене съм, Господи. Викам към Тебе. Ели си в клуба на атеиста? Ели си седнал на събранието на присмивателя? Където се разказват бичове против Бога. И ти си там. И Господ сега: къде си? Ами тук съм на едно събрание, дето охулят Бога. Или си в дома на атеиста? Къде си? Защо не повярва? Какво ти прече да повярваш? Ами пречеше ми славата, богатствата,
удоволствията, лекия живот. За правда, че аз отивам при Отца. Това е истината. Това е правда. Исус дойде на тази земя. Каза ни какво Твореца на Вселената иска от нас и се върна обратно при своя Отец. Но пак ще дойде. Отивам да ви приготвя място и ако не беше така, щех да ви кажа. Щех да ви кажа. Отивам да ви приготвя място. Това е истината. Това е правдата. И тук казва, и няма вече да ме видите. Но след това ние ще прочетеме, че пак ще го виждат. Нали? Няма да ме видите за тия, които не поискаха да повярват. Но ония, които повярваха и които повярват, може пак да го виждат и даже и сега има хора, които имат видения, виждат Исус и ни имат за Него откровени и видени и така нататък. И това е така. И третото нещо, което Святия Дух ще направи, да осъди този свят. Той е свят и осъден. Каквото и да прави този свят, той е осъден. Сега ще дават не знам колко милиарда, ще пръскат за някаква някакво изследване, пак да търсят някаква частица, от която е произлезнал света. Обърнете внимание на каква простотия милиарди се дават да се докаже, че има една частичка и тя като гърмляла и се създали планети и звезди и така. Не обръща ли Господ мъдростта им на глупост? Нали правиха една частичка там в Италия, Швейцария, нали някакъв страхотен тунел, нещо страшни взривове да намерят частичката. Намериха. И академик Палюшев каза, намерихме частицата, обаче сега се чудим какво да я правим. Чудим се какво да направим тази частица. Обаче другия академик си каза, че това не е истинската частица, а сега трябва да търсят друга частица. Още една частица. И ще похарчат още милиарди, милиарди евро и долари, да се занимават с глупост. Когато милиарди хора има, които гладуват по земята, които са боси, които мръзнат, които тия милиарди да се пръснат, да се нахрани. Ние, България, слава Богу, има гладни в България. Но на мен ми се обаждат от Африка, мисионери от Кипър. Там децата умират от глад. И знаете ли каква е историята? От мисиите изпращат самолети и коли, за да занесат храни на гладуващите деца. Но там има банди, които избиват мисионерите, изимат храната и децата продължават да гладуват. Е, не могат ли да се справят с тази банда? Не могат ли? Могат. Нали? За всичко има пари. И аз съм много баща ми, обаче мисля, че баща ми символизира Бог, защото той беше 2,5 метра и аз му пригърнах краката и той върви с няколко души. И тия няколко души носят плакати. Баща ми не носи плакати, но те носят плакати. За всичко има пари, но за гладните няма. За всичко има пари. Но за тия гладни, които гладуват по света, няма пари. И затова ще ги изобличи Господ. В съдния ден ще отговарят. Ще отговарят. И затова брат Димчо е сънувал
Църквите не дават плод. Какво не дават плод? От църквите се говори, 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 обаче плода къде? Какво трябва да правим? Ето идва Рождество Христово. Огледайте се около вас. Дали нема във вашия вход някой гладен човек? Има една сестра Валентина, ние през седмицата я почитиме, тя се е парализирала. Ни хлеб, ни вода, ни ток, ни топлина, нищо. Лежи и чака да умре. Тя от една църква с големи претенции. Нема да я крия. Ново поколение. И нали сте големи апостоли, бе? Оставили сте тази жена да мрете. Оставили сте, не има кой да я нахрани, не има кой да и плати това тока. И Валентина лежи и умира. Парализирана там. Прозорците чупени, половината прозорци чупени, другото крило развалени там за затварянето. Ами огледайте се около нас, нема ли други такива? Защо ги нема? Съседът и до тебе, защо не идва на църква? Тоя, оня, къде е имела, къде са другите, дето идваха тук, къде ги? Нема ги. Да ги огледаме. Тогава ще даваме плод. И тогава, когато църквата върши и тия дела, защото от амвоните се говори само едно. Нема нужда от никакви дела. Нема нужда от дела. Вярваш и няма да имаш проблем. Така ли? Джон Уесли казва. И яко. Вяра без дела е мъртва. Вяра без дела е мъртва. А Джон Уесли казва, вярата е за спасение, но делата са следствие на спасението. Ако нямаш дела, вярата ти е фалшива. Ти си въобразяваш, че вярваш. Ето идва един брат и казва, аз оповавам на Римляните 8:1. Я да ви какво пиши. Сега няма никакво осъждение за ония, които са в Христа Исуса. Само това ли пише? Еми да, ето моята Библия това пише. Викам, а моята пише още малко. Сега няма никакво осъждение за ония, които са в Христа Исуса и които живеят по дух, а не по плът. Има условия. Които живеят по дух и са оставили плътските нали, борби и проблеми, и трупане на богатства, удоволствие и така нататък. За тях няма осъждение. Но ние, които живеят по плът, за тях има осъждение. За тях има осъждение. И така, нека да се отгледаме сега и да видиме. По-важното е, когато отидеме при някой сиромах, гладен, гол, бос, да му занесем нещо, да го посетим, нали? Да му помогнем с каквото може. И тогава той ще попита, бе, какъв човек сте, бе, вие какви хора сте, бе, ние сме християни. Е, как така, и аз съм християнин. Ама приел ли си Исус за свой Господ? Е, как да го приема? Ами, нали, ние всички сме християни. България е християнска държава. 80% при преброяването са заявили, че са християни. 80%. Обаче, някои изследвания показват, че само 3% от българите участват в Господната трапеза. Само 3%. Те са християни. Защо? Защото ядат тялото на Исус и пият кръвта на Исус. А Исус казва, който не яде тялото ми и който не пие кръвта ми, няма дял с мен. Може да се нарича всякакъв, нали? Баптист, методист, конгрешанин, пятидесетен, не знам какъв. Обаче, ако не яде плътта ми и не пие кръвта ми, няма дял с мен. Нали, аз съм и казал, Людмила Живкова, като почина, тя беше една приятелка Ана,
И тя ми каза, че я е сънувала и казала, и аз вярвах. И аз вярвах в Евангелието, вярвах в Исус. Обаче не съм знаела, че такова огромно значение има причастието. Никога не съм се причастил. Огромно. Огромно ли? Ами огромно е. Ами там една хапка хляб и една глътка вино, какво толкова? Много е това. Това нещо е много важно. Знаете, че на времето, когато са се по-братимявали, дори разни вождове на банди, са се порезвали някъде по тялото и един други са пили от другия от кръвта и така са се по-братимявали. И ние, когато пием от кръвта на Исус, ние ставаме Негови братя. Ние ставаме Негови братя. И не се съмнявайте, че сте Негови братя. Ама ние сме лоши. Еми Той има и добри братя, има и лоши братя. Нали? Обаче един баща, който има добър и лош син, обича ли ги различно? Повече обича добрия, а той го мрази сина. Не може да го мрази, той му е син. Напротив, скърби за този, който е лош. Иска и той да стане добър. Светът ще бъде осъден, защото не повярваха. За това ще бъде осъден. Разбира се, светът ще бъде осъден и за това, че извърши и проля много кръв. И сега, света не иска да приеме Исус. Абе, кой е Той Исус Христос? Един сиромах, вика, разпънали го там на кръста, един немощен мъченик и това е какво да му вярвам на Исус Христос. Той е един немощен мъченик. Друго е, като чуеш за Наполеон, като чуеш за Чингис Хан, като чуеш за Ленин, за Сталин, това са великани. И какви са тия великани? Армията на Чингис Хан е била над 40 милиона човешки същества. Хитлер стана причина да бъдат избити 54 човешки същества. 54 милиона. Моля? Милиона. Милиона. 54 милиона човешки същества. Също той и за другарите Ленин и Сталин. 66 милиона. Сега Путин каза, че не са били 66, а били 54. 54 са във Втората световна война избити. 54 милиона. В Съветския съюз са избити 66 милиона човеки. И тия хора ние ги наричаме и сега човеците, като гадат, Наполеон. Наполеон е станал причина 8 милиона европейци да загинат с неговите набези и така нататък. А, Наполеон. О, ти не знаеш кой е Чингис Хан, бе? И Чингис Хан е станал причина 40 милиона човешки същества да бъдат избити. Велик пълководец. Какъв пълководец? Убиец. Убиец. И аз ви казвам сега, знам, че ме мразят сталинисти и ленинисти. Молиме се за едно момиче, нема и царени. И аз чувам. Изхвърли от къщата си портрета на тоя убиец Сталин. Ако не го изхвърлиш, няма да бъдеш и царя. И ако имате такива портрети, огледайте се. Огледайте се. Брат Димитър каза, когато заставаме на страната на тия убийци, ние може да получим някакви облаги от тая работа. Нали? Ще ни кажат браво, ще ни приемат партията, ще ни дадат добър пост. Обаче после ще трябва да разделиме и последствията, и негативите. Ще трябва да ги разделиме, когато заставаме на техна страна. И когато заставаме на страната на Исус, ще разделиме и последствията. Ама като заставаме на страната на Исус, какво ще стане? Ще ни изгонят от синагогите, ще ни плюят,
Даже може и да не убият. И ще не убиват. Обаче последствията са вечен живот. Последствията са вечен живот. И ще ви изпратя утешителя. Ами, някои хора, ето, оня ден пътувам с един младеж от баптистката църква и той вика ми, какво ти кажа? Вика, аз не смея да се моля Бог да ме ръководи със Святия Дух, защото може да дойде някакъв друг дух. Ама не може да дойде друг дух, бе момче. Исус Христос казва, ако поискаш от баща ти хляб, камък ли ще ти даде? Ако поискаш риба, змия ли ще ти даде? Ако поискаш яйце, скорпия ли ще ти даде? Колко повече, т.е. вие, които сте зли, така пише, зли, такива сме, знаете да давате добри даяния на децата. А колко повече вашия небесен Отец ще даде Божия Дух, Святия Дух на ония, които искат. Ама които не искат, няма да стане. Трябва да искат. И затова Исус казва тук, че Той ще дойде. И какво ще прави този Святия Дух, ние трябва да знаем какво ще прави, защото Святия Дух казал, нали, че християните трябва да бъдат милионери. Вярвате ли ми? Аз не го вярвам. Защо? Защото Исус не е казал. Исус казал ли е, че християните трябва да бъдат милионери? Не имам нищо против, да има богати човеци. Ето има богати, ние чуваме за такива богати, които подпомагат мисиите, изпращат мисионери в Африка, изпращат мисионери в Китай, в Индия. И тия хора трябва да бъдат оборудвани, поддържани, там да им се плащат да преживяват, за да занесат Евангелието и Бог ще ги благослови изобилно. И Тоя Дух какво ще направи? Ще ви напътства на всяка истина. Той не може да ни каже нещо, което не е верно или лъжа. Защото няма да говори от себе си. Но ще ви говори това, което чуе от кого? От Бог Отец, от Исус. От и това, което е казано тук в това Божие Слово. Това ще ни напомни. Но ще и възвести и бъдеще. Нещо, което от много евангелски проповедници не се приемат, че Святия Дух възвестява бъдеще. Бъдещето вече е писано, то е записано в Библията, имаме си Библия, какво бъдеще? Обаче не е така. Святия Дух възвестява бъдеще. Един пророк дойде, бърза си ръцете и краката с един пояс и казва, на когото е този пояс, така ще бъде вързан в Йерусалим. От кого се водеше този пророк? От Святия Дух. Вързаха ли го апостол Павел? Еми вързаха. Изпълни се? Ами изпълни. Изпълни се. Ама вече е написано и откровението, ние няма да вярваме на такива неща за бъдеще. Ако искате, вярвайте. Аз обаче вярвам. Аз вярвам. Защо вярвам? Защото казах от Амвона, малкия салон на Първа евангелска църква. Престанете да храните активните християни си с дотопи, да ги облъчвате с лъчево оръжие, защото Бог ще натрупа радиацията на главите ви и на главите на вашето потомство. Веднага бях извикан от Румен Никол. О, я, ти ли си новия месия, бе? Ти ли си новия пророк? Какви глупости говориш, бе? Каква радиация? Викам се, поживеем, ще видим. Ще поживеем, ще видим. Това му казах един път. 80. И четвърта, и коя беше другата, през месец март. Един месец преди 24 и 26 април, когато гръмна Чернобил. 86. 84-та и след това го казах, пак ми се каза, кажи го. Новия месия ли съм? Новия пророк ли съм? Ето го бъдещето.
Покайте се, спрете да преследвате християните. Спрете, защото вижте какво става. Ние ще направим така, сега измисли нов метод да лекуват рак. Няма да може да го излекуват. Аз го слушам този метод от 50 години. 80-та година ще открият ново лекарство универсално за лекуване на рака. 90-та ще открият. 2000-та година вече ще го открият. 2010-та ще го открият. 2020-та сега ще го открият и са измислили някакви лъчи, с които ще лекуват рак. Няма да го излекуват, защото рака е дух. И дух не се плаши от билки, не се плаши от вашите лекарства, нито от вашите химиотерапии, нито от вашите облъчване. Той не се плаши, той е дух. И той не може да бъде. Защо? Вярвам, че е дух. Защото очите ми видяха и царението на Савка Шипкова, на генерал Шипков жена му. И когато беше се разболе мъжей, Савке, какво направи, че оздравя? Молих се на Бога и Бог ми цари. Абе, и аз се молих, ама не вярвам да има Бог. И на кого се молил, като не вярваш? И генерала си отиде и ме вика, майор Николов, как става така, че един е оздраве, па други умря? Еми, един е повярва, а другия не иска да повярва. Това е. Вярата го и че. Вярата го и че. И какво стана с нея? След 10 години, здрава, права, ни извика с сестра ми да отидем на гости по случай 10 години от изцелението и. И ни разказва. Почерпени с капенце и някакъв кекс. Срещат ме докторите от правителствена болница и казват, клатят глави и казват, еми стават на този свят и чудеса. Ето ти си едно такова чудо. Стават чудеса. Ние чакаме да умре след 4-5 дена, а ти ето 10 години си жива и здрава. И като се излизаме на вратата, каза, впрочем, аз никога не съм била болна от рак. И ние се стъписахме и по асансьора, но долу сестра ми каза, не може и двете да са верни. Едното, че стават чудеса и докторите казват, ето това е чудо, и сега па никога не е била болна от рак. След два дни ми се обажда нейната домашна помощничка. Брат Петре, рака се е върнал и сестра Савка отново е болна от рак. И аз идвам тук, качвам се на вола, брата и сестри, да се молиме за сестра Савка Шипкова, защото след 10 години рака се е върнал. Да се молиме за второ изцеление. Е там седеше сестра. Стана и каза, късно е, с нощи е починала. Какво е станало? Разбирате ли, че това е демон? Това е демон. 10 години го няма в пустинята. И тя е жива и здрава. В момента, когато каза, не съм била болна, е отворила къщата и той е влезнал. А преди това къща е подредена, пометена и почистена. И изповяда вяра в Бога. И сега изведнъж отваря вратата и той пристига. За една седмица я ликвидира. Как можеш, значи толкова години е била здрава, хоп, за един. Той я ликвидира за една седмица. Защо? Защото Святия Дух се оттегли. От тая черна неблагодарност. Господ да те върне от смърт в живот и ти утре да кажа, къв Господ? Нема Господ. А такива случаи има много, но нема време да ви ги разказвам. Нема време. Ставри от методистката църква. Болен от бюргер. Че му режат краката. Правят му една операция от сърцето. Сънна артерия, която минава през коремната област, минава по краката надолу и ще я извадат тая сънна артерия и ще му сложат изкуствена. И когато отидахме и се молихме пред моите очи, той плака. Господи, аз не знам, съм най-грешният човек. Защо трябва да ме режа?
Ние се молихме и той се моли. И когато идва време за операция, се оказва, че тези изкуствени артерии са се свършили. Те ги внасят от Германия. И след няколко дни Ставри излиза от болницата, отива на сватбата на негов племенник в Доктор Лом. И на сватбата играе ръченица. Играе ръченица. И Церен. И минават няколко години и изведнъж Ставри бърса се болестта, режат му крака, той умира. И срещам, какво се казва, Янко Вирчев е на сестра му, Ставрия мъж. Шуре ли? Къп? Шуре. Абе, Янко, бе, какво стана с Ставри, бе? Ще ти кажа. С Ставри разтураме една стара къща. И носиме я, те са струйни се с такива грамадни камъни, вика, сигурно един камък е по 50 кила. И той ги къртиме ги, влачиме ги, ги редиме там, нали, разтураме зида. И отдъхваме малко, аз му казвам, Ставри, Ставри, ако не беше Господ и Цирил, щеше ли да може да мъкне сега тия камък? И той се обърна към мен и вика, Янко, абе ти да не си извънземен, откъде знаеш, че Бог ме е Цирил? Мен Бог не ме е Цирил, бе. След два дена го заболеха краката, отрезаха му кръхти му бе. Разбирате ли какво става? Разбирате ли защо? Какво става? Защо? Защо е осъден? Защо е осъден Асап? Защото не вярват в него. Защото идва заради хлеба и рибата. И после, забравят и нема нужда да вярваме. Ами, за това ще бъдем осъден. За това, че не вярваме. Ако не вярваме, разбира се, аз вярвам, че вие всички вярвате. От моето ще взима и ще ви възвести. И ще ви извести и за бъдещето. Още малко ще ме виждате и после няма да ме виждате и пак ще ме виждате. И те не разбираха учениците, че става за това, че той ще умре и след това няма да може да го виждат три дена и след това пак ще го виждат. И ще продължават да го виждат и ние знаем от писанието, че Исус се яви на Петър, на Йоан, първо на Мария Магдалина, на едина десете, когато беха събрани заедно, на 500 братя събрани наведнъж им се явява Исус. Един път там на брега на морето, когато те беха отишли за риба, и апостол Павел пише, и накрая се яви на мене като на някакъв изверг, защото аз гонех Божията църква пред Дамаск. Савле, Савле, що ме гониш? Кой си ти? Аз съм Исус, когато ти гониш. Бог беше го избрал за служител. И днес Господ може да се яви и да каже на някой, престани да ме преследваш, престани да ме гониш. Савел не гонеше Исус, гонеше църквата, гонеше христианин. Но ако някой гони някой християнин, той гони Исус. Той гони Исус. На времето аз имах сън, че там на копитото стои Исус и наблюдава. Обаче в сена се дава така, че го виждат от 2 метра, макар че е горе на копитото. От бели дрехи. И моя директор ме гони и се кара се с мен, зъби се, аз ще смачкам, аз ще унищожа, ти ще видиш какво ще стане с тебе. Ще ти изгоним от работа, ще кажем и никъде да не те приемат на работа и в Кремиковци да не те приемат. Ще обикараш завода като гладно куче, но няма да те приемем. И изведнъж гласа на Исус дойде.
Престани да го гониш, защото ще умреш. Как ще стане тая работа? Така ще стане. Уволниха ме. Срещам на пазара един работник от ковачкия цех. Петре, знаеш какво стана? Какво? Директор умре от инфаркт. А целият завод знаеше за мен, че ме гонят, че ме намаляват ми от 8 на 2 разряд, а по закон нямат право 2 разряда по-малко да ми намалят. А чак сега си намерих там тая трудовата книжка и са ми писали трудовата книжка, че са ми намалили 2 разряда. А в действителност са ми намалили колко? 6. И са ми дали тая заповед и ми плащаха на втори разряд. А те, за да не ги хванат, ако нещо нали, стане там, а какво ще ги плащат? Ще умреш. Защо? Защото ти не гониш Петър Велев, бе, другаро директор. Ти гониш Исус. И който ви гони вас, гони Исус. Гони Исус. Това е положението. И пак ще ме виждате. Вие ще се разредаете, света ще се зарадва, но вашата скръп ще се обърне на радост. И скръпта им обърна ли се на радост? Обърна. Когато видяха, че Исус е жив, когато видяха, че е възкръснал, голяма радост е това. Сега ние сме изживяли някои неща, аз съм свидетел на и царене на две жени, които беха напълно парализирани. Едната беше сестра Здравка, другата сестра Кети. Труп парализиран. И когато тия жени Господ ги цари и те станаха и влезнаха в църквата, дъщерите им скачаха от радост. И ние се радвахме. И ни изпълваше голяма радост, като ги гледахме живи и здрави. И гледахме живи и здрави. А да видиш умрял човек и да знаеш някой, че е починал, твой приятел, или баща ти, или майка ти, или сестра ти, или брат ти, и си го погребал, и го видиш жив, и каква ще бъде твоята радост? Голяма ще бъде радостта. Ами така ще бъде. Затова ние тая радост не може. Радвайте. Винаги се радвайте. А ние, ами какво да се радвам? Абе хора, радвайте се. Всички тия наши братя, сестри, роднини, които са били в Христа Исуса и са си преминали, ще ги видиме както са. Ще ги видиме както апостолите видяха Исус. Ще се срещаме с тях. Ще ги видиме. Ето сега брат Йордан си замина, другия Йордан Страваска и аз си казвам Страваса, аз така мисля, че той е заминал за некъде. Ще бъде известно време, ще бъдете разделени, но пак ще го видиш. Така мисля за майка ми, така мисля за баща ми, така мисля за приятелите ми, които се заминаха. Заминали са командировка, некъде на друга планета, но пак ще се видим. Пак ще дойде. И тогава радостта ни ще бъде голяма. Ще бъде голяма нашата радост. И сега, когато се разделяме с някой наш роднина, какво става? Тъга, скърб. Обаче ние знаем, че тая скърб ще дойде време да се превърне на радост. Защото скръпта на жената, когато ражда е голяма, но когато се е роди младенеца, скръпта и болката изчезва. Вие, сестрите, знаете, които сте раждали, защото се е родил нов човек на планетата, на света. И тук има едно обещание. До сега нищо не сте искали в мое име. Искайте и ще получите. За да бъде радостта ви пълна. За да бъде радостта ви пълна.
Когато искате нещо, Божието име, и Бог ви го даде, ами ще се радвате. Когато едно дете, сега говорихме с една моя племенница, и тя си спомня, че много искала някакво яке или някакво яке да си купи или да й подарат. И на Нова година пристига дядо Коледа и донесъл точно това. Точно това якенце. И има моменти, когато помислиш за нещо и то пристига. Трябва да ви кажа, че миналата седмица, ама толкова ми се яде туршия, къде съм, ама нищо друго не искам, само туршия. И идва една сестра и носи една такава кофа, голема. Абе, вика, дали се вика дома на баща ми, той работи там на, как се казва тая, дето, оттам взимат стоките. Пазар там и съм отдали, вика, такава някаква бидонли с туршия и реших да ти донеса. Е, викам, такова нещо. Точно това ми се деше. Ни пържоли, ни това, ни банани, нищо. Туршия ми се деше. И туршията пристига. Вчера си помислих, абе, трябва да ядам пазара. Стояли са ми се банани. И днеска моята племеница пристига и вика, носа ти банани. Бог знае ли? Бог знае. Това са древни неща. Ще кажат хората, ама ти като си си помислил и някаква по телепатията е стигнало до нея. Нема телепатия, запомнете това. Това е духа на истината. Това е Божието. Святия Дух е духа на истината. Не вярвайте в разни телепатии, да си заблуждавайте с тия измами лъжи на атеистите. И сега въпросът е, какво да искаме? И ни казвам, искаме утре да сме милионери. Еми, нема да стане. Искаме, Господи, един я да седне отляво на Тебе, един я отляво. Не знаете какво искаме. Защо? Защото отляво на Исус е Бог, Отец, Вседържител и Твореца на Вселената. И един от тия братя казват, той да слезе от трона и да седне нашия мил брат. Не знаеме какво искаме по него. Искаме нещо, което може да не е за нас, да е за наша вреда. Няма да ни го даде. Бъдете сигурни. Ако искате нещо, което е за наша вреда, няма да ни го даде. Един ден и аз с моя просъкъл съм на зъбчето, коленичал съм и се моля. Господи, ето тук пише, искайте сила отгоре. И аз сега искам да ме изпълни с толкова голяма сила, малко повече, отколкото мога да издържа. И като започна да идва отгоре сила, и като почнае тук да пращи под мишниците ми, искри, и аз само изревах църта. Спри, умирам, Господи, ще пръсна! Какво искам? Нещо, което не мога да го издържа. Защо? Защо го казах? Защото сме неразумни. Искаме еди какво си. Сега, дали един брат каза там долу, можем ли да искаме материални неща? Можем, ама ако не ни трябват, няма да ни ги даде го. Защо материалните неща може да ни отклонат от вярата? Може да тръгнем, ако имаме много пари, в пътя на удоволствието, а тия удоволствия ще ни отклонят от вярата. И каква полза, като отидеме в погибел, ето ние сме свидетели. Христабела има дъщеря, Диляна, баща им всеки ден 50 лева джобни пари на Диянчето за джобни пари. И знаете какво стана? Цигарите, алкохола, наркотиците и после не му отървава. Разумен ли е той баща? Неразумен. Неразумен е.
Защо? Ами защото децата не знаят какво да правят. Разбира се, ако той и тя е на възраст, па е станала или се оженила, за нея няма проблем. На ден да купува на децата си, на семейството си, храна, облекло и така нататък. Ама това е нова ученичка, едно дете, 50 лева. Какво е това? Аз го казвам, за да знаете, че има такива бащи. И те мислят, че ама нашия Бог не е такъв. Нема да ви даде. Нема. Тази дето е закъсала, сега дето ви казвам. Валентина. Валентина има нужда от две сестри. Така, които, като отидахме в нейния апартамент, тя лежи затрупана с боклуци, чупени прозорците, студ и ще се задуши. Значи легнала е на едно легло, лежи и около нея е пълно с боклуци. Масата е пълна с шишета, лекарства, не знам какви купища лекарства. Около 20 туби, има и 50 туби по 10 литра за минерална вода. Абе, за какво ти е това, бе? Днеска научих, че тия туби, минералната вода ги обеззаразяват със спирт, преди да налеят тубите. И този спирт до някаква степен разлага някои елементи и ние ги гълтаме тия елементи заедно с минералната вода. Разбирате ли? Аз вярвам, че като се молиме, Господ ще ни опази. И едно време и соковете, и кока-кола, и всичко беха в тъклен. Сега обаче производителите ич не ги е грижа какво ще се случи с консуматорите. Ич не ги е грижа. Ама и нас не ги е грижа и затова е добре да си направите сокове в буркани, в стъклени и да си пиете такива, които нема ета в тях, ако искате да бъдете здрави, защото те са пълни с ета. И така, ние отиваме към края на 16-та глава и Отец ни обича и ако има, искаме нещо, Отче, святи и правени, дори без да казвам идваме в Исус, в името на Исус, Той ще ни чуе. Искайте големи неща, искайте. Големи неща, ама не за себе си. Защото ако искате за себе си, това си е егоизъм. Искайте големи неща за човеци, роднини, близки, врагове. Господ да ги докосне, да се обърнат, да повярват. И голяма радост ще бъде да видиме такива хора, които са не били врагове, а са повярвани и са станали наши братя и сестри. Искайте за големи неща. Ето, Господ казва на Райхард Бонке да се моли за един есесовец, който е убивал евреите и е пърлял в пещите и е горел там. И е горел с газовите камери ги пърли. И Бонки се съпротивлява и казва, ма как Господи, той е избил твоя народ, той е избивал маса хора, как ще се моли за тоя убиен? Бонке, моли се. Моли се за тоя човек. И човека вика, пълен съм с бесове, гъмжат в мене, съскат като змии. Бонке, моли се. Бонке се моли и изведнъж този човек почва да крещи и да вика освободен съм! Освободен съм! Слава на Бога! Това е Божията любов.
Аз знам, че някои ще кажете, да, ама ето ти се молиш за нас, па не се получава. Ама той отиде там пред Амвона и каза, Понке, аз съм убиец, аз съм есесовец, аз съм убивал хора, аз съм ги пърлял в пещите, аз това съм правил. И сега бесовете са в мен, бушуват в мен. Това иска Господ. Да кажем, това съм, милост Господ. А ние криеме престъпленията си. И тия, за които се молиме и няма резултат, идват при мен и казват, брат Петре, Илия Миланов се моли за неверващи хора и не иска нито мирни договори, нито иска да се отрича наследствена обремененост и Бог ги изцерява. Ами отивай при Илия Миланов, нека Господа ти си. Немам абсолютно нищо против да е така. Да е така. Аз съм съгласен, че някой неверващ човек, той може да се моли Бог да го изцери, за да го спаси и да повярват и други. Но християнин, който е извършил смъртни грехове и иска да дойде да се моли и казва, че не е съгрешил, се изпълнява Слово Божие. Разпалени, въгнени ще отидат на главата на човек, който казва, че не е съгрешил. Това е Божие Слово. Разпалени, въгнени на главата. Не съм съвре. Е, тук седа една мила сестричка и казва, не си спомням да съм съгрешил. Еми, няма смисъл да се моли. Защо? Ами защото Господ ти правиш Бога лъжец. Бог казва, че всички са грешиха, ти си едно изключение. И аз се наведах до ухото и викам, я ми кажи колко аборта имаш, еми 7 или 8. И жената не е съгрешила, тя изобщо не е съгрешила. Разбрахте ли ме? Излязох от Отца, дойдох в света, сега излизам от света и отивам при Отца. Това е истината. И неговите ученици сега повярвахме, сега разбрахме и Исус им отговаря. Сега ли повярвахте? Сега ли вярвате? Бе? 3 години бехте с мене. Чак сега ли повярвахте? И ние сме такива мудни по сърце. Помните ли, когато ние двамата пътуваха за Емал? О, несмислени, мумни по сърце, да вярвате на всичко, каквото са говорили пророците, Мойсей и пророците. Вярваме ли ние на всичко, което са говорили пророците? Еми, това може да е така, може да не е така. Еми, няма нищо да получим. Така казвам. А който се съмнява, да не мисли, че нещо ще получи. Трябва да го вярваме, за да го получим. Ето настава час, когато всякой от... ще се разбягате всякой у вас си и мене самичък ще оставите. Но аз не съм самичък, защото Отец е с мен. Това ви казах, за да имате в мене мир. В света скърби ще имате, но дерзайте, аз победих света. Вчера ми се обажда една сестра. Брат Петре, 3 неща ме тормозат. Първо, старостта. Второ, болките. Трето, самотата. И като че ли, третото е най-страшното за мен. Викам, сестро, теб не те ли, питаме, не те ли тормози самотата? Сестро, говорят истина, аз мечтая за самота. Аз мечтая да остана сам. Бръмчат ми телефоните, ето сега, от сутринта ми вдигнаха кръвото. И им казвам, не може, бе. Има човек при мене, сега ще мога, не може, ама чакай сега да ти кажа. Ама нема да ми казваш, кажи си името, се молиме за теб. Ама аз трябва да ти обясня, ама нема да ми обясняш, бе сестра. Мъжете са по-разбрани. 2 минути и край. Другите не може да се разбереме с тия сестри. Чакай да ти обясня. После ще ми обясняваш. И така.
Мир имайте, Христовия мир имайте в себе си. Е, ще имаме и скърби. Защо? Защото не ни разбират. Говориш на най-близкия си роднина или приятел и му говориш за Бога, за това, той ви казва, това не е вярно. Това вика не е вярно. О, батко, какви ги говориш на моите братовчета? Абе, какви ги говориш, това не е така? Какво е това? Какво значи това? Братовчет ми, ти си лъжец, това значи. Нали, като говориш на един човек нещо за Бога и той казва, това не е вярно, той казва на теб, че ти си лъжец. Разбирате? Ама тая скръп веднага идва в мене. Е, мислите ли, че ми е лесно на мене, мой първи братовчет, много ме уважаваше, обичаше ме, говоря му за Бога. Абе, батко, тоя мирен договор, дето си го написал, абе, кой може да го изпълни, бе? Ама викам, няма нужда да го изпълняваш, бе, да се огледаш, прочети го, да видиш какво си се грешил, бе, човек. О, бе, какво да го чета? За какво да го чета? Разболя се от рак. На Панчо съпругата работи в Исул и той лежи болен от рак. И тя му казва, да дойде ли братовчет и Петър Велев да се помоли за тебе, да поговори с теб. Никой не искам, който и да е. Никой не искам. И си замина. Ме той ми е братовчет. Еми аз кърба за него. Баща му и майка ми са брат и сестра. И това момче отиде си. Не иска да слуша. Сестра му обаче ме повика от тях, нейният мъж получил инфаркт. Да се молиме, защото той е Пирогов и умира. Вземахме една дреха, отидахме в една църква, предложих молитвата, помазаха дрехата, занесаха я в Пирогов, и лекарите казали на братовчетка ми, само не го пипай, защото нищо не мога да направим, пробива от към гърба, не може нищо от нито да го оперираме. Пазете го само да не мърда, защото при едно мърда не може да издъхне. Ивана, имаш много поздрави от, така ми викат на мен братовчетите, голем батко, защото съм по-голем от тях, голем батко. Мъж много поздрав от голем батко, ето тая дреха, молиха се. Слага дрехата тук на гърдите му, Иван става. Иван става. Аз не съм го изцерил. И затова е свидетел един евреин, който пред неговите ръце е припаднал. И той го е карал в... и той евреин повярва. В резултат на това е изцерение на Иван. На Иван. И тя събра домочадието си, отричаме се по мирния дом, молиме се. И как да не се радвам за тия мои братовчети, за тия мои племеници? Как да не да им се радвам, че те приеха Исус? Приеха Исус за свой Господ и Спасител. За съжаление, никой не искат да ме чуят. Еди, когато им говорят, те направо казват, те поне са по-учени от мене, всички са по-учени. Аз съм средно образование, те до един братовчени, те ми са вишисти. Специалисти, вишисти. О, това не е вярно. Направо ми забиват нож в сърцето, казват, това не е. Абе, вярно е, бе, абе, повярвай, бе, човек, бе. Абе, как ще повярвай, бе? Кои хора вярват, бе? Бабичките вярват, бабите. Кой ходи на църквата? Виж, всичко. Пастери, агенти, тия владици, агенти, как да вярват? Ама нема пастерите и владиците, нема да те спасат, бе, повярвай в Исус, бе. Абе, опитай, бе, човек, бе, когато си зле, извикай, Господи, моля ти се, ако те има, помогни ми и той ще ти помогне. Сега аз не мога да кажа, ако те има, защото знам, че го има. Защото това е изкушаване на Бога и не може християнин да кажа, ако те има.
Ми има го. Знам, че го има. Не само вярвам, знам, че го има. И когато кажеш такова нещо и не го приемеш, независимо, че си ми родни, нали, приятел, какво правиш ти? Който вас отвърли, мен отвърли. И край. И не може. Ето, обичам го, Цецо, такова добро момче беше. Много ме уважаваш. Замина си. Замина си. Боли ме за това, че си е заминал. Ама какво мога да направя? Нищо. Мене отвърля, Исус отвърля. Отиваш да благовеш се, отвърля те, Исус отвърля. И всеки ще чуе, и всеки човек ще чуе за Исус. Един от един, друг от друг, друг от телевизия, друг от радио, друг от евангелизация. Но запомнете това. Скърбта в света, скърби ще имате, но дерзайте, аз съм победителя над света. Той побеждава света. Ама света е много силен, ама света, ама сега такива ракети имате, може да имат всичко. Той е победител. Където е той, там е победата. Където е той, там е победата. Скоро гледах някакъв, се загледах някакъв матч, наши българи играха. Много силен португалски отбор и всички говорят, сега ние сме слаби българите, ние сме така, тия португалци ще ни набият. И отчаяли се, и аз си помислих само. Коня и ездача го стъкмяват за боя, но победата е от Господ. Ако каже Господ, португалците няма да победат. И рече Господ и португалците паднаха. Каквото каже Господ, това е. Това е. Наблюдавайте живота и ще видите. Който се смирява и има мир. Който се перчи и се възвеличава, губи си мира. Не може да има мир, що? Защото Бог се противи на горделиви. Той се противи на горделиви. Когато се хвалиш и се перчиш и казваш, ние сме и няма други, тогава ставаш враг на Бога. Бог ти става враг, щом се и така. Имайте мир. Имайте мир в Исус. Затова ние казваме, за съжаление, нали, аз се старая, когато отида в нов дом, некой дом да се молим, е на вратата да кажа мир на този дом. Но некой път забравям. А Исус казва, когато влизате в некой дом, казвайте мир на този дом. Защото е страшно да видите, когато в един дом няма мир. Когато има война в некъв и там го няма Господ. А и в едно сърце, в което няма мир, също е страшно. И затова ние казваме мир на тебе, мир на твоя дом. И затова се молим мир на София, мир на България, мир на Израел, мир на Йерусалим. Затова някои ме укоряват и казват, а откъде на къде на Йерусалим? Така казва писанието, молете се за мир в Йерусалим. Молете се и като има мир в Йерусалим, ще има мир и за нас. Молете се. Добре, до тук, защото имаме повече задачи. Има тук един списък, ще се молиме за тия хора. Но ви предупреждавам, огледайте живота си. Абе, огледайте себе хора. Вчера ли бехме при Пепи? Майка му, тука ли? Да. Две торби с книги. А ние сме ходили там. Ама изсвърлете ги тия. Абе, изсвърлете ги, бе, моля ви се, разберете ме, бе. Когато ставаме, когато величаваме един самоубиец и викаме, той е голема работа, той е такъв. Кого величаваме? Кого? Величаваме демона на смъртта. Тук има за ток, ело ток. Платен е тока. Тока е платен.
следващия меч. Добре, Димитър Ярчев, Емилия Ярчева за изцеление на очите и зъби. Амин. Брати и сестри, предлагам семейството на Наско и Деси, Гербания за молитва. Бог да и цари сина им Михаил, който боледува от няколко седмици. Бог да и цари Деси и да възстанови хемоглобина й и да им помогне да си намери подходяща работа. Амин. Да се помолим за сестра Мария, болна от Паркинсон, за изцелението и за възстановяването след падане по стълбите. Това, което аз знам от Паркинсона, че е демон в резултат на окултни грехове. Парализира, унищожава. Затова сестра Мария да се огледа по мирния договор, дали е ходила по гледачки, дали самата е участвала в спиритични сеанси, дали е, както каза брат Димитър, пила от бесовската чаша. Защото всичко това е да пиеш от бесовската чаша. Подкрепете ме в молитва. Имам проблеми с сърцето, стомаха, постоянно главоболие, вирус, високо кръвно, хрема, синузит и слабея, гергин. Това са тия хора, за които ще се молиме. И аз имам, както винаги, и много от вас казват, запиши ме в оня списък. Да, оня списък е 1000 души. А това са последните, за които се молиме, за които са се обадили по телефона, да се молиме за тях. Да се молиме за сестра Нина, има проблеми с, как се каже това, астма. Да се молиме за Алексей, за дядо. Добре ли, Алексей? Пламене, теб те питам. Алексей, какво прави? Не съм довишал. А, не си увишал. Депресия. Да се молим и за Валентина, за която ви казах, че лежи парализирана, моли да дойдат две сестри, да ви поочистят къщата, да помогнат, да се изхвърлят някои неща. Да се молим и за Александър, болен от мултиплена склероза. За Радослав, боли го левия глезен. За Александър Зайчов, има болки в сърдечната област. За Евгений, за Александър, за Полина, за Ели, за Ели, за задумяване. За Никифор, деменция. За Петър, мултиплена склероза. Мариан, презвитър Мариан от село Дончево, не могат да открият диагнозата. За Роси Ганева, молихме се. За Димитър, очите и зъбите. За Елия, Емилия и Радостина, щитовидни жлези. Маргарита, неврозен синдром. Много голямо количество белтък от Кирифарево. Соня, болки в краката. Атанас, болен от шизофрения. Лиляна, болна от шизофрения. Красимир, от Шумен, болен от левтимия. Светла, има миома. Надежда, болки в кръста и краката. Пантелей, болки в кръста и... Какво стана? Оперираха ли? Благодаря на Бога. То не беше операция, инжектираха ми такова, нещо. Колаген. Да. И по-добре съм. По-добре съм.
сега Слава Богу. Хора и са всеки ден все по-добре стават. Слава Богу. Предупредиха ме, че да в разстояние на един месец ще отвръчат болките. Дано разчитам на Бога. Защото имаше вероятност да попадна в 20% неуспешно. Слава Богу. А моят случай беше е доста тежък. И си мислях, че може да попадна в тях, но с молитва към Бога пристъпих. Слава на Бога, да те видим, Панчо, както едно време тичаше, пак да тичаш. Дай Боже, ами. Иванка и Ради от Гърция. Знаете, тя е парализирана, милост и за Радослав Господ да им помага. Молиме те за малката Бойка за работа. Молиме те за Радослав болки в левия глезен. Молиме те за Мария от Стара Загора глухота. Ние се молихме за нея. Млада жена с детенце на няколко 2-3 години. Изведнъж на двете уши се образуват туморчета и спира да чува. Не казвам, че толкова е говорила с... Но това казват японските учени. От GSM. От GSM. Образуват се мъртви клетки, увеличават се мъртвите, стават на туморча и може да стигнете до оглушаване. Затова внимавайте с телефоните. Сестра Елена, оперирана, молиме се за съвършено изцеление. Влад Георги, на трапчеви мисли. Валентина, болки по цялото тяло. Диан. Отчаяние и мисли за самоубийство след смъртта на баба. Хамина за подходяща работа. Георги за защита, да го опази от лоши приятели в Финландия. Красимир също да го опази от лоши приятели в Швеция. За Йордан също в Швеция. Да се молиме за Антонио. 93 годишен в Италия. Има болезнена рана на десния крак. Ние сме се молили за Антонио и той имаше не знам какво заболяване, инсулт ли беше, какво беше, Бог го изцери. Преди една-две години. Молехме се за Антонио от Италия. И сега тази сестра, която го гледа, казва, ако има някоя сестра или брат, който да има елементарни знания, така, по италиански език, да се сменяваме с нея или с него. Разбира се, не ми каза колко е заплащането, но сигурно не е малко. Дали тя иска да идва тук в България, един-два месеца, ако има такава сестра, която знае малко италианци и иска да отиде, да ми се обади. Имам телефона и на Антонио, и на сестрата, да се сменяват, да поработи в Италия, да гледа този човек, да го прислугва, да му сготви там, той е на крака, няма проблем, да почисти. И така, ако има такава сестра, да ми се обади. Вие имате думата да кажете вашите нужди, но преди това, ако има некои, да прослави Бога. Кажи. Искам да благодаря на Бога. Нашия казармин беше поставил срок 2 седмици. Да напуснем, да. На ноември да напуснем. И нямахме средства да наемеме брокери, но Бог помисли за нас и брат и сестра от вярата ни приотиха при тях, нали, срещу гледане на майка. Да. Бог да ги благослови. Благословен да бъде нашия Бог, който промисли за нас.
Слава на Бога, решава се проблем. Брат. Благодаря на Бога, мината събота, участвам в молитвата. И аз поначало ми казвам, слушайте, молитва, която се моли брат, казва амин за всяка един случай. И затова признавах тук, че една сестра стъпва да се моли молитва. Ние се молихме тук общо. Участвате в общата молитва. И викайте амин. Аз, като се върнах от Сливен, имах обтечение на краката отгоре, като само чета двете крака, меко. И цъглата тук, като се молиха, аз усетих топлина. Викам, Господ, върши ли стом, аз не знам какво е. Като се отидох от дома, събувах всичко, няма нищо. Така че участвайте в молитвата. Не очаквайте пост. Да се помолим. Значи тук не си сигурен, и че тая молитва Господ действа, трябва специално за теб да се говори. Така че молитвата е обща за всичко. Бог е тук. Казвай амин. Говориш един. Аз не си имам по-високо. Аз те разсен си имам участва при едно молитвено събрание в Холандия. Там говорим. Всички участват в молитвата. Вика, ще видиш. И като се молят някой, един се моли, цялата църква каза, като каже да мине как керамидите ли пише падната горе. Това е, което винаги говориме, ние се молиме в тая обща молитва. Господи, изцери глава, очи, настинки, тумори, раци. И когато се казва тая дума и кажеш амин, и моята болест, и Господ действа. И Господ. А след службата вие пак дойдете тук, оп, айде пак да се молим. Това означава, че първата молитва вие не я приемате. Що ми идваш втори път, значи ти не вярваш, че Господ тъй докосна. Сега днеска няма да сядаме отпред да се молим път, защото имаме по-важна работа. Но вие чухте нуждите, кажете и вие вашите нужди. Искам да прославя. А, Панчо иска да прослави Бога. Още участвах в едно събитие, което започна. Преписване на ръка на Библията до 2021 година, защото тогава се навършва 150 години от издаването на първия превод на Библията на съвременен български език от доктор Лон и няколко души екип, включително Петко Славейков. Така че Библейска лига е поела инициатива до 2021 година Библията да бъде преписана от вярващи християни от първия стих на първа глава на Битие до последния стих на последната глава на Откровение. Така че с нощи започна тая инициатива, понеже Методистката църква носи името на доктор Лонг, затова започва от нея. Също ще продължи и утре тая инициатива в доктор Лонг. След това на сайта на Библейска лига ще бъде обявявано къде ще върви тази инициатива и къде ще се преписва Библия. Дава се сертификат за това, че си участвал в преписването. Пише се кое е словото, което си написал на ръка. И тази Библия ще остане сигурно още за 150 години, ще се предава от ръка на ръка и ще бъде запазена за следващите 150 години. Така че е хубаво човек да остави някаква следа от себе си за бъдещето и най-вече за прослава на Бога. Благодарим на Бога за това, че и Той е подбудил определен брой хора да направят тази инициатива. Е, как ще я преписват? Аз не разбирам. На ръка. Просто... Славейковия превод на ръка. Да.
Ама всеки пише по един стих. Това е цял. Всеки пише по един стих. Не, само един стих. Само по един. Не, по един стих всеки пише, за да може повече хора да пишат. Не знаме, ама по един стих... Ами ако всички напишат един и същи стих. Ако напишат всички един и същи стих. Не го написват. Отпред има таблет, на който се пише и човек те следи. Човек те следи и пишеш. И ти пишеш един. Пишеш и човекът ти казва, написал си еди кой си стих и ти дават сертификат. И да го запомни и да го изпълниш. Това е по-важно. Това вече е отговорност на човек. Кажи, сестра. За Кристина да се помоли, никак не е добре. 4 часа сутринта е станала, пищи, вика, няма спокойствие, никакво, никакво. Просто отвътре казвам, идва, не мога, не мога, нападение. И аз не мога да се. Моля ви се, в личните молитви за Кристина, молете се, молете се, трагедия голема. Кажи, страчка. За Николай да се помоля за това негово притеснение. Много е притеснен. Господ да го освободи от притеснението. Кажи, Лора. Бог да ми прости, искам да изповядам сексуални грехове и омраза към родителите. Чакай, не чух аз. Каза. Господ да ми прости, изповядам сексуални грехове и омраза към родителите. Амин. Днес нарима Господ на вече. Добре. А, кажи и там. Да се помолим за нашия син, който е в Италия и преди Испания. Вечери, тук той работи нощно време и му е станало лошо. Около час и половина се е врагала по земята там на работното място, което той е там. И нито е могъл така много трудно е дишал и спешно се го закарали в Рим, правили са му пълни изтегвания и са му открили, че е имал скъсвания на мускулни блатна и нещо такова. И сега в момента е на инжекции, да се молим на Бог да. Добре, как се казва? Борис. Борис? Да. Добре, се молим за Борис, да не се е преуморил. Много работа. Скъсване на мускулни блатна. А? Скъсване на мускулни блатна. А, да не е играл футбол нещо. Ами, кой като си беше тук в София, ходеше да рита и се претоварваше. Абе обикновено футболистите късат тия. Но не знам. Ще се молим, не се притеснявай, че му мине, но трябва да се пази. Диан. Благодаря на Бог Исус Христос. С нощи гледах на апостола едно предаване, което казва, че когато се оплакваш от проблема, непрекъснато говориш за проблема, повече проблеми има. А когато започнеш да прославяш Бога, да говориш, да прославяш, да благодариш, минава ти Бог и сутранта си по някаква болка в. Да, да, верно. Обаче аз казах, няма да казвам проблема и започнах да казвам, благодаря ти Боже, се стана кръстарана, че съм жива и че съм добре, благодаря ти, благодаря ти. И се седи чак, така е. Слава на Бога, когато имате проблеми, викайте и славете Бога. Жив Господ! Отново ви приканвам, когато имате нападения, използвайте символа на вярата. Вече няколко души изповядват, че работи, както казват. При нападение символа на вярата и бесовете бягат. Сестра Цветан иска, има проблем. Сестра Цветан. Къде? Искам да се помолим за на моята сестра племенника. Преди една година той се разболял от рак в кръвта. И ние се молихме там в Сточна гара. Направиха му и химотерапия, защото той беше нова вярата. Даже по мирния договор, той се покая и Бог го изцели. Бог обаче сега е получил пневмония и не го приемат в болниците. Сестра ми вика, не знам защо не го приемат. Да се помолим за него, обаче другото, което е важно, че той не е подписал граждански брак с жена му и има дете.
Трябва да се покая, виждаш, от едно го изцелява Господ, полетява го, друго нещо го гони, да се покая по мирния договор. Може да има родово проклятие. И се стара, обаче жена му не иска да се... Абе, жена му да не обръща внимание на жена му, той да си спасява кожа. Не, да се разрегонят, става въпрос, тя да го иска, да е до него. Той иска да се... да се узаконят. Ама тя не иска, тя не иска жена. Еми, на сила не става. Кирил е тежко здравословно състояние. За спасение, покаяние. Кирил. Да се молим и за Кирил за спасение, за покаяние и за изцеление. Тежко болен човек. Кирил. Добре. Друг има. За Йордан се помолим. За Йордан ще се молим пак. Панчо. За раково болния мой приятел пан Петър Андреев, Петър. Хоспитализиран е с плеврит от залежаването и Бог. Да се молим Бог да го изцели и от рака. Да. Добре, пан Петър. Покажи се. Преди нещо да се помолим за дома на сестра Райна. За нейното изцеление и за сина и Венци, за изцеление. А синовете й? За синовете и пият ли пак? Ами не знам, това не знам, не може да кажеш. 10 години се молиме за нейните синове да не пият, ама те си пият. Ето виждате, че ако човека не поиска, ние може да си се молиме, няма кой да ни чуе. Защо? Защото Бог уважава личната роля, воля на човека. И ако човека не иска да се откаже от пиенето, ние може да се викаме, но се помолим за сестра Райна, за нейното изцеление, други има ли? Кажи. За сина ми иска да откаже цигарите, да се помолим. За сина ми Ангел. Ангел. Иска да откаже цигарите, Бог да му... А не може. Да. И за отец Стефан има скъсан менискус на... Ние не може да му съчувстваме, защото не пушиме, ама тия, които са пушачи, знаят, че не става така толкова лесно. Пушенето е порок, който представлява един дух, който е вързал човека. Какво представлява тютюна? Еми едно растение. Растение с разни шумки такива. Обаче за това растение се крие един много опасен демон, който съсипва здравето на хората. И те не могат да се откажат. Защо не могат? Нали? Човек не може да свикне, примерно, да яде салата или само домати до некое време и да каже, няма да ям домати. Няма да яде. Защото зад доматите няма демон. Обаче зад листата на тютюна има демон. Има демон. Същото е и с идолослужението. Казва апостол Павел, идола е нищо, няма нищо. Какво там един камък или нещо, някакъв идол. Но зад камъка има демон. И затова ни съветва бягайте от идолослужението. Добре, друг има ли? Няма май. Да се изправим. Сестра Гинка, за краката, за здраве. Господи, слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, че имаме тая възможност да бъдем първо Твои деца. Ти ни даде да тая възможност да станем деца на Бога. Когато каза тия думи, че който те приеме, ще бъде Божие чадо. Ние те приехме за наш личен Господ и Спасител. Амин. И знаем, че Ти се грижиш за нас. Но ето Ти ни предупреждава сега, че ще имаме скърби. Да, Господи. И ние виждаме, че имаме най-различни скърби. Едни са болни, едни страдат, едни са отчаяни, други обесърчени. И ние Те молиме, Господи, да ни помогнеш, защото си мощен и силен да ни развържеш от всяка болка и всяко страдание. Амин. Амин. Молиме Те за Димитър Ярчев и Емилия Ярчева да изцелиш очите им и зъбите им.
Молиме те за Кирил, който се намира в тежко здравословно състояние, да го водиш към покаяние, спасение на душата му и царение на тялото. Милост Господи, Господи за Гергин, който е в окаяно състояние, ние те молиме за съвършено и царение. Милост Господи за сестра Мария, болна от Паркинсон. Аз съм свидетел, че ти цари стра здравка от Паркинсон и затова те моля и тя, ако е вършила окултни грехове и окултни практики, помогни да се стресне, да се опомни и да се откаже от тях, за да бъде изцелена. Молиме те за нашите брат и сестра Наско и Деси. Те се намират в Германия, но за тебе няма значение разстоянието, ти си Бог отблизо и отдалече. И затова те молиме да изцели сина им Михаил, който боледува от няколко седмици. Също те молиме да изцелиш Деси и да я възстановиш съвършено. Молиме те за сестра Нора, за нейното благословение. Тя се обади преди малко, като пътувахме. Желая църквата да се помоли за нейното благословение. Молиме те за сестра Нина. Има проблем с дишането, как се казва това, задушаване, астма. Той е демон на астмата да напусне тялото й и никога повече да не се върне и тя да бъде здрава и силна. Молиме те за Алексей. Той е вярващ, наш брат, но е депресиран и има някакъв страх, го плаши. Молиме те за Валентина, която е налегло. Промисли за нея, Господи, и промисли и вложи в някои сестри желание да й помогнат. Молиме те за Радослав и изцери левия му глезен. Молиме те за Александър Зайчов и изцери сърцето му. Премехни задуха му. Молиме те за Евгений, Александър, Полина, Ели, за задумяване. Молиме те за Марин, презвитер Марин от село Дойчево. Не могат да открият диагнозата му. Молиме те за Ради, за Роси Ганчева. Молиме те за пълно изцеление. Милост за Никифор. Господи, освободи го от деменция. Милост за брат Петър от мултиплената склероза. Милост за Елия, Емилия и Радостина и церищитовидните им жлези. Милост за Маргарита. Неврозен синдром, много голямо количество белтък, може би в кръвта от Кирифарове. И цари нея, съпруга и сина й. Молиме те за Соня, премахни болките в краката. Молиме те за Атанас и за Лиляна, освободи ги от шизофренията. Молиме те за Красимир от Чумен и цари го от левкемията. Молиме те за Светла и цари, Господи, има миома. Молиме те за Надежда, за пълно и съвършено изцеление. Благодарим ти за подобрението. Молиме те за брат Панталей. Пълно и съвършено изцеление на краката. Амин. И кръста, и да изчезнат всички болки, и да го видим да тича на крот. Молиме те за неговия приятел Петър. Господи, залежал се, има рани. Дигни го от леглото и цери раните. Амин.
Молиме те, Господи, за малката бойка за работа, промисли за подходяща за нея работа. Молиме те за Радослав, болки в Блезена. Молиме те за Мария от Стара Загора. За Ицерени, молиме те за сестра Елена оперирана и сега ние те молиме за нея да я докоснеш и да я освободиш и от лукави внушения, да не вярва на лукавия, но да се съпротивлява. Ще живея и ще прославям името Господне. Дяволе, да се махаш от ума, сърцето и волята на сестра Елена. Махай се и напусни духа й, напусни душата й, напусни тялото й, напусни дома й. Отивай там, където Бог ти определил място. Милост за брат Георги, Господи, той е по-добре, атакуваше го лукавия с лъжи, че е покрил Святия Дух. Молиме те за Диан, Господи, смили се за този млад човек и освободи го от този демон на отчаяние и мисли за самоубийство след смъртта на баба му. Молиме те за Хавина, промисли за подходяща работа, ако вече не си намерила такава работа. Молиме те отново за друг Георги, който има проблеми с здравето. Молиме те за Красимир, който е в Швеция, опази го от лоши приятели. Благослови брат Йордан в Швеция, благодариме ти, че там той се чувства много добре. Молиме ти и за брат Георги в Финландия, също го опази от лъжливи приятели, от фалшиви християни. Молиме ти за този наш брат от Италия, Антонио, който е на 93 години. Преди няколко години той беше получил инсулт или инфаркт, не помня, ти го възстанови и цари. Сега има болки в десния крак и ние те молиме тези болки да бъдат премахнати и той да бъде изцерен. Молиме те, Душе Святи, ето ние чухме, че ти си изпратен на земята и заместваш нашия Господ Иисус Христос и ние те молиме в Неговото име да ни посетиш сега свише отгоре, да не изпълниш, както е писано в пророците, че последно време ще изливам духа си върху всяка твар. И ето ние сме тук и стоиме да бъде да се излее силата на Святия Дух върху нас. Молиме те да минеш от главите ни до петите ни, Господи, Душе Святи, и цари ни от всяка болест и от всяка немощ. И сега ние те молиме да премахнуваш главоболия, да изцеляваш очи, да изцеляваш уши, да изцеляваш гърла, да изцеляваш сърца, да изцеляваш бели дробове, да изцеляваш черни дробове, да изцеляваш панкреаси, да изцеляваш жлъчки, да изцеляваш кости и стави, да изцеляваш кожни заболявания, да изцеляваш генитали, да изцеляваш душевни заболявания. Молиме те, Господи, за Кристина, укроти духа и освободи от този демон, който я разиграва и мъчи целия дом на сестра Розалия. Молиме те, Господи, защити я, бронирай я срещу този дявол, който я мъчи и я изтезава. Ти обикаляше Юдея, Самария, Йерусалим и освобождаваше насилваните от дявола. Сега те молиме, ела в България, влез в дома на сестра Розалия и освободи, Господи, Кристина, която е насилвана от дявола. Дяволе, в името на Отца, Сина и Святия Дух, ти заповядваме вън от Кристина, вън от дома на сестра Розалия. Отивай там, където Бог ти определил място. Милост за брат Йордан, Господи, помилвай го, откупи, укрепи здравето и силите му. Милост, Господи, за Дахил, милост, Господи, за Пламен,
Милост за Владимир. Амин. Милост за Любомила и за брати. Милост, Господи, сестра Цветанка и целия съвършено. Молиме те за Николай, Господи, дай му съвършено здраве, съвършен мир и го освободи от притеснението. Защото това притеснение не е от Бога. Да, Господи. Моля те да го освободиш. Молиме те, Господи, за Иван и Димитър, да ги защитиш и да ги обадиш. Молиме те да утеши сестра Васка, Господи, брат Йордан си премина. Ние те молиме да я утешаваш, да й говориш чрез Словото си. Всички дарби и служения са Твои. Утешавай я, Господи. Наистина тя се разделя с Него, но ще дойде време да се видят отново. И ние те молиме да укрепиш вярата й и да гледа на Теб. Молиме те за всички други, които са загубили бащи, майки, деца. Господи, укрепи вярата им в Теб, че Ти ще ги срещнеш отново с тия, които са били, от които са били разделени. Милост за Петя, Господи, молиме Те за пълно божествено изцеление на окото й, на крака й, на цялото й тяло. Милост, Господи, за Иво, за Антуанет и за целия дом на сестра Цветанка. Милост за този човек, който е бил освободен, но сега отново се е разболял. Господи, помогни му да се свести и да се опомни. Ето той иска да се озакони с жената, с която живее, но тя не иска. И затова ние те молим за тази жена да й представиш, да й покажеш на сън в нощно видение, къде ще прекарва вечността, ако тя не се озакони. Защото е писано в Откровение 21 глава. Блудниците и прелюбодеите ще бъдат в огненото езеро, ако не се покаят. А когато тя живее незаконно, тя е прелюбодейка. И затова те молиме да я докараш до покаяние, да се свести и да се опомни. Милост за сестра Мара, Господи, отпуши ушите й. Милост за сестра Здравка, отпуши ушите й. Милост, Господи, за Твоя народ. Господи, милост, милост за Твоя народ. Милост за Кирил и сина му Кирил. Освободи Кирил от този демон на хазарт. Той е жесток демон, който го изсмуква и го съсипа здравето и живота му. Господи, помилвай ни. Смили се за нашата страна. Ето има наводнение, хората страдат, но народа не се кае. Ние те молиме, Боже, да ни опазиш от катастрофални наводнения, от катастрофални земетресения, от катастрофални бедствия, каквито и да са те. Господи, опази църквите си от отклонение от пътя на истината. Опази домовете ни от крадци и разбойници. Опази страната ни от продажници, които се стараят да продадат България и народа да пъска години наред. Ние те молиме, Господи, да благословиш нашите управници, да им дадеш мъдрост, да бъдат мъдри, разумни и така да ръководят страната ни, че да водят страната ни към благоденствие. Благодариме ти, че ето съгласили са се във френската гимназия, в други гимназии, дечата да слушат за Рождество Христово и да учат евангелски и християнски песни. Благослови учителите, директорите, които дръзват да решат, направят такива решения, да децата в тези училища да бъдат благословени. И ние вярваме, че тия деца, които пеят рождествени песни, непременно ще бъдат благословени и помилвани. Моля те да защитиш учителите, които говорят на децата за рождество. Моля те да благословиш и тия управници, които решиха на рождество Христово да се почиват 4 дни.
Аз си спомням, когато другарите професори в Народното събрание предложиха да се работи на Възкресение Христово. Господи, те са си останали антихристи и ние те молиме да ги докоснеш и тех, и те да празнуват тия празници и да изберат да приемат ли Господ или да го отпърлят. Молиме те да опазиш всички уния, които пътуват по пътищата, по море, по въздух, да пристигнат живи и здрави. Молиме те за нашите сънародници по целия свят, там където са по целия свят, в Испания, в Италия, в Гърция, в Кипър. Благослови ги, пази ги, помагай, бъди с тях. И сега всички заедно желаем да ти се помолиме с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молиме. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседъжител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина на светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Духа Сина и Дева Мария и стана човек и бе радна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Дух Светия, Господа, живот творящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, петна, свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за прощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот на бъдеще век. Амин. Хайде, Падре. Господи Исусе Христе, безкрайно сме Ти благодарни за този час, защото сме заедно и Ти се молим и Ти чуваш тези немощни или силни молитви. Знаем обаче, че каквото поискаме в Твое име, Ти ще ни го дадеш. Ето, тук се намират дрехите на болни хора, които желаят да бъдат изцерени. Надявам се и достатъчно да вярват в това изцерение. Амин. Благодарим Ти, Господи, и за самите нас. Ето, молихме Ти за нас да бъдем изцерени и се надяваме, че ще бъдем такива. Ето, сега ще Ти спомня за Твоята саможертва и за това, че ние трябва да последваме
тая Твоя саможертва, да вярваме в нея и да вярваме в Твоето възкресение, ако искаме един ден да получим спасението и вечния живот. Знаем, Господи, че всичко това ще се изпълни и затова трябва да го повярваме. Щом сме вътре в църквата, да го вярваме и да го следваме до последния миг на живота си. И ти благодарим за всичко това, което си извършил за нас. Амин. Амин. Може да седнете малко да вдъхнете. Малко ме е страх, брат Петре, защото за сестра Нора аз казвам нещо, а пък то се получава, че само аз съм го казал, а не съм го чул. Ако кажеш, ще кажа какво се каза за нея. Ако кажеш да не говоря, няма да говоря. Абе, как бе, казвай го, бе. Нали за това се молим? Или пак, за пореден път, за нея чувам една дума. Непослушание. Еми, добре. Какво толкова страшно? Страх ме е, че ще го приеме, че аз го казвам и може да стане беля. А, каква беля ще стане? Ми тя, ако не слуша баща си и майка си, няма да имам проблеми. От думата непослушание не значи, че не слуша брат Христо, а въобще може да не слуша баща си, не може да слуша родините си. Като не слуша, Бог си пази слово, той не се е церемонии с брат Петър и с това и това. Защото тя преди месец, като по чудо ми се обади по телефона, искам да знам какво се казва за мен. Обаче аз викам, слушай сега, аз съм, не съм пред компютър, искам точно как съм го записал, да не сбъркам някоя дума, за да правя. И тя ми даде телефона и викам, като съм пред компютър, ще ти се обадя. Звъна, след това един път, два пъти, не дига телефон, може да сменя телефон и така нататък. Но спирам за нея. Добре. Когато ми се обади, ще ти кажа. Казваш непослушание и повече не се занимава. Може да се отнася и за мене, не послушание, няма какво да се притесняваме, нали за това се молим, за да се махне това, което... Нещо, което не чувам обаче за сина на брат Иво и сестрата, не. А, дето е в Испания. Това, което от Осва, преди две години аз късах мускулни влакна, не съм ходил на лекар, но по... Симптомите в интернет намерих, че това скъсени. Значи кръка ми се поду. Значи към година и половина го носих това. Чак сега вече почти е спаднал. Да не се притеснява, ако баба му става. Че се оправи? С футболистите става много често и мина. Едният Давид се молихме, той е скъсал така ахилесова там. Тай, какво е нещо? Ма то връзка едно... Да е връзка. Но минало ме, оправя се. Колко е по-мал човек, по-бързо става, по-възо се по-бавно става. А, при младите е по-лесно. Да. Когато казат, пошла да се молиш за Господ опази България, опази, опази. И чувам само това, своите си ще опази. Амин. Еми това е положението. Враговете на как да ги опази? Те удят, Бога псуват, Бога и да ги опази. Няма да става. Искам преди да почна да кажа нещо. Вчера нашия институт от БАН, институт по невробиология, празнува 70 годишни. И като мина тържеството, шефката ми дойде, между другото на тържеството имаше музикално изпълнение от един мъжки хор. И между всички песни, които пяха, пяха и Отче наш на Чайковски. Те пяха руски песни, популярни песни, други песни, но и пяха и Отче наш на Чайковски. И като свърши тържеството, шефката ми дойде при мене и ми каза: усетих Божието присъствие. Само това. Слава Богу! Аз ти казаха ми, без Бога не може. Самия факт, че пяха Отче наш, значи. И преди малко направих грешка, не Петко Славейков, а Пенчо Славейков е участвал в състава на... Не, верно, Петко ли? Петко ли? Право Петко ли? Петко ли? Добре, може да бъде. Извинявай. Не му се карайте, бе. Добре. За Диан. Диан? Значи виждам един орел, който лети. Това е дух, го лъже.
Дявола го лъже. И освен това виждам още нещо, понеже два пъти, когато споменаваше за Диан, видях орела, като се молихме в молитвата, виждам един дървен кръст. Едно малко дете разпънато на кръста, обаче не е заковано с пирони, а е завързано с бяло въже. Увързано е с бяло въже, ръце, крака, всичко. Не знам какво ще рече това. Страдание, но то е вързан, не е закован. Ако искрено се покая, ако се откаже от тия заблуди, ще бъде освободен от кръста. Така, за Христина. Христина, да. Виждам черен кон, с който хвърля кътчове. Да. Разбеснял се. Да нема черния кон е символ на анархията. Нали знаете, че дойде време на анархия? Нали откровението говори за бялата? Има ли нещо? Тя казва, че харесвала нещо, което така било в бъркотия. И аз казвам, това бъркотия. Дух на бъркотия. То може да това хубаво нещо, което харесва. Не, то е объркато. Да, нещо объркато. Защото черния кон е това, анархия. И лека по лека света ще стигне до там. Нали, то трябва да се изпълнят писанията. Така. Така, за детето на това семейство от Германия, вярващи, което е болно, виждам един метроном работи. Тик-так. Метроном. Метронома е за отчитане музикалните времена. Да, да, да. Или бързо, или бързо. Ами Господ ги претегля нещо. Как ги претегля, не знам. Те си знаят. Може би вярата им претегля. Защото вижте сега, нямам нищо против. Много хора ето заминаха и мои приятели, и Данчо, и Георги, и други пръснаха се по Испания, по Канада, по където и да е, но ще спечелят пари, ще си купат къщи, ще си купат коли, но ако навредат на душите си, какво ще ги ползват? Ако навредат на душите, нямам нищо против. Там може да печелят много пари, да бъдат добре, може да срещнат, но когато отидат в чужбина, първата грешка на християнина е, че той не търси църква. Абсолютно във всеки град по света има църква. Ама католическа, ама православна, ама пятидесетна, баптистка, отиваш в църква. Те ще запознават, ще питат за други църкви. Същото е и с братята и сестрите, които идват на морето. Брат Петре, да отида ли на море? Иди, ама там потърси първо църквата. Връщат се оттам, закъсан. Намери ли църквата? Не съм. Какво търси на морето? Плажа. Удоволствието. И греха. И греха. Ако отидеш на морето и намериш църквата, Бургас ли, Варна ли, къде ли, Господ ще те пази. Ама ако не иска да отидеш в църквата, какво правиш ти? Пренебрегваш нашия Господ и отидеш в света. И естествено, като отидеш там, ще се върнеш наранен. Това е истината, не се заблуждай. Така и тия мои брати и сестри, сега оплакват се и Гошо в Финландия и той краси, че са заградени с хора, които са атеисти, които са безбожници, които са, какво да ви кажа, и вика, молете се за нас, влияят ни. Колко да е, влияят ни. Ма ще ви влияят. Защо? Защото там пише първият псалом. Да не седиш там, да не стоиш там, да не седаш там. Еми, като идиш, седнеш и стоиш между тия хора, какво ще стане? Еми, ще ти повлияят. И като си загубиш душата, или те навреди на душата, така и става Цветанке, не става за Антоанет, защото той е намерил църквата. Нали е в църквата? Да. Слава Богу, отишъл там и е намерил веднага църквата. Това е добре. Но ако не намери църквата, ще охладне. Една главня не може да поддържа огън. Трябва да бъдат поне три. Добре, натам. За Валентина, която е на легло, значи виждам скелет на черен фон.
Не, аз знам дали не има някаква рокля с череп и кости. В нейния дом е точно такава пълна анархия. Е, такова е в доме. Анархия, ето. Дух на анархия. Той самия кара човека да си разбърха дома, да го направи на... да не казвам на какво, а като влезеш в дома на един християнин и види, че дома му е подреден, и че види, че е чист, и че всичко е наред, ще си помисли, че там живее Господ. Ама като влезеш в един дом на един християнин и вътре е народ, вие жените казвате на вили и могили и всичко е нагор с краката, ема там го нема Господ. Извинявайте, нема го. Господ е там, където има ред. И ние влизаме постоянно в такива домове. Домовете са е така на християните. Не на всички. Влизаме и в такива домове. Бехме у сестра Татамо Пепи. Хубаво, подредено е, човека е болен, нали, на мултиплен. Но като влезеш в такъв дом, чувстваш, че ти е приятно, че там живеят християни наистина. Затова огледайте си къщата, огледайте си домовете, огледайте си. И ето резултат. Дух на анархия. Дух на бъркотия. За Марин, който е с неизяснена диагноза, чувам изповед по мирния договор. Епископ Марин трябва да се изповяда по мирния договор. Епископите обаче и пастирите вика, какъв е този мирен договор, ние не го признаваме, какви са тия договори, ами това си е ваш проблем. Аз чувам това, това казвам. Мирният договор е универсално лекарство против всички болести и рака, който го приеме от сърце неформално. Това чувам, това казвам. Неформално ще бъде изцелен. Който не го приеме или го отвърли, или го приеме формално, ако ще да се молят много християни, от много църкви, от много деноминации, няма да бъде изцелен. И ние сме свидетели. Две сестри от 50-ната църква отвърлиха мирния дом. Казаха, какви сте глупости, мирен дом. И ни нарекоха мен и брат Количев, мошеници и шарлатани. И това мошеници и шарлатани е дошло до майор Николов и той вика, така говорят вашите брати и сестри, че вие сте мошеници и шарлатани. Я говорю, има ли безкорисно мошенничество? Той, какво е това безкорисно? Ама ти ми кажи, викам, има ли безкорисно мошенничество? Какво ние печелиме с Димитър Количев, като ви говориме да се покаяте? Какво? Плащат ли ни нещо на нас? Имаме ли ние изгода от тая работа? Безкорисно мошеници. Тия две сестри беха жени на пастири. Разболяха се от рак. Църквите в цяла България се молеха, 50-ти. Пратиха в Швеция и в Америка да се молят. Отидаха се. И аз се молих за тях. И казах, Господи, аз им прощавам, защото те не знаят какво говорят и какво правят. Но чух, ти им прощаваш, но аз няма да им проща. Защото те знаят какво говорят и знаят какво правят. Матея, 5 глава, 23 стих. Ако наречеш брат си безумен без причина, огнето е за. Това ви казвам, това така и той е епископ, лекъв е там в Марин. Марин. Аз ще му се обада да говоря с него и ще му кажа, по мирния договор, ти можеш да го отвърнеш, ама ние си имаме Библия. Ама имате си Библията, ама тази мирен договор ще ти покаже къде си бе човек. Ето, ние сме свидетели, полковници, генерали. Вика, намирам се на много места. Ами викам и аз се намирам. И то няма човек, който да не се намира. И какво да прави? Изповядаш греха и се молиш Бог да ти прости греха и се оправяш. И се оправяш, това е положението. И ние сме свидетели, ето казвам ви, не сме се молили на Димчо за баба му, по времето на изговарянето на мирния договор тя стана. Болна от рак, не можеше да мръдне.
И Бог е и цари по време на изговарянето, даже не бехме стигнали до края, когато каза, отричам се от партията, отричам се от комунизма, отричам се от това, отричам се. И го казва с убеждение. И стана болно от рак, и Бог е и цари. Но ако каза, отричам се, но вътре в сърцето си не се отричам, а как се отрича? Преди, по време на комунизма беше по-добре. Нема да се отричам. Ама с устата си го говориш, отричам се, и сега ще го кажем, дали ние се молим. И ще го изговорим. Ако не се отричеш, няма как да стане. Защото Господ казва в Библията, там не знам, онзи ден четех. Той, който казва, говори едно, а върши друго, той не знае ни, че окото на Господ е 10 хиляди пъти по-силно от Слънце. И прониква през стени, прониква през тела, през сърца, през бъбрици, прониква погледа и окото на Бога. Може ли да се скриеш? Може ли да скриеш, ако абе, вярвам или... Добре, вярвам, добре, вярвам. Ама аз тук не вярваш. А той знае дали вярваш. Нали съм ми казал този пример. Един свещеник отива преди на Владан. В името на Исус излез. Да излеза, ама не вярваш. Духът отговаря от Владан. Да излеза, ама не вярваш. Нема как да стане. Той отиде в планината. Пусти, моли се, пусти, моли се, върна се отново. Не казва в името на Исус, а само каза. Сега нали знаеш, че вярвам? И той и освободи човек. Сега нали знаеш, че вярвам? Дявола знае кой вярва, кой се съмнява. Той знае. И затова ни тъпче с различни съмнения. Това няма да стане сега, защото аз съм много грешен. И точно защото си грешен, ще стане. Ако му кажеш, че си грешен, Господ ще ти цели. За кого дойде Господ? За светците ли? Господ дойде за грешни. От които съм аз, които сте и вие. Искате, не искате, това е истина. Ама аз какво съм съгрешил? Не го казвай! Не го казвай, разпалени, въглени идват на главата. Щом кажеш, не съм съгрешил. Казвай, Панчо, има ли друго нещо? Така, има. В Пантелей виждам един смешник от цирка. Те са нарисувани с разни бои и такива и правят смешки, тъпи, глупави смешки. Е такъв. Да не би да участваш в някоя компания, където се говорят вицове, които не са против Бога, но се говорят вицове, затова за онех смехори, големи смехори, защото в един момент, когато най-малко очакваш, някой ще пусне някакъв виц против Бога. А ти знаеш за павлина, нали знаеш? Пламен ще ви каже, защото той е чул. След като изцели Господ от рак, след като 2 години беше здрава, започва да разказва вицове против Бога. На другия ден рака се върна. На другия ден, на 2 октомври, на 1 октомври разказва вицовете, на 2 октомври рака се върна. Не може да се разказват вицове против Бога. Не може да се присмиваме на Твореца си. Не може. Шамарите ще дойдат. Затова отбегвай такива приятели, където хихихахо, нали? Защото ти ще бъдеш така лукавия, ще те замотае малко, за да се присмееш, да се изкрекеш на тая глупост и после ще кажеш, ама аз не съм. Има един случай с един руски митрополит, който е бил много свясен човек. Обаче неговия книсар го е видял в ада. Сънува и сън, че е в ада и го пита, бе защо? Какво правиш тук в ада? Аз вика имах приятели атеисти. И постоянно спорехме и аз им доказвах, че трябва да повярват да се покаят. Но бех постоянно с тях. И те бяха много нахални и упорити. Един път аз съм се замислил за нещо друго. И те са говорили нещо против Бога. И са похвалили Бога и са казали, нали е така? И аз съм казал, те са казали, нали? И аз съм казал, да. И аз съм казал, да. Ма неволно съм, ама как неволно? Ама неволно. Затова казвам, не стой. Събранието на развратителите
а в другия превод е на присмиватели. А то е едно и също. Присмиватели и развратители. Панчо, казвам ти го, беги от фалшиви приятели. Спасявай се от приятели антихристи, атисти, защото ще те забърки. Без да се усетиш, това е предупреждение. И то много сериозно. Казвай на. За Антонио от Италия виждам войник, който марширува в парадна униформа. Антонио беше тежко болен, не помна дали инсулт, дали инфаркт. Тук се моли църквата, обади се там сестрата, която го гледа и каза, Антонио е изцерен. Антонио е изцерен. От тук, знаете, Италия. Но сега на 93 години, боли го десния крак, рана има на десния крак и Господ дава, че какво ще прави? Ще марширува, значи кръка ще оздравее. Затова пак ви казвам, ако някой от вас има мъж или жена, някакви малки познания по италиански, тази сестра, дето го гледа, търси човек срещу гледане, заплатата е сигурно добра, солидна в Италия, да отиде да се сменява. Един месец тя, един месец сестрата или както се разберат, на два месеца или на един месец да се грижат за този човек. Добре. Още едно видение за Христина. Крис. Значи златист ключ обикновен. Не секретен, обикновен златист ключ. Какво е, не знам? Ами ключа за освобождението е в нея. Отричам се от демона на анархията. А тя казва, че на нея това най-много и прилича. Отричам се от демона на анархията. За сестра Васка, която загуби брат Йордан, ще го намери след време отново. Виждам една птица, която излита към небето. Бяла птица, но не е гълъб, нещо друго. Може да е гларус или някаква. По-голяма птица от гълъб. Бяла. Еми, ние вярваме, че брат Йордан ще е в небето. Нали, тя казва, че са се, преди да издъхне, са си поискали прошка, един от друг. Нали, той си ходеше в православната църква, извикала е свещеник, взимала е причастие и един от друг са си простили и така е издъхнал. Опростил се, повярвал е, той си вярваше, кротичък човек беше и ние вярваме, че е при Бога, защото който вярва, в него и в оня, който го е пратил, на съд не дохожда, както и сиромаха. Сега не ги приемам тия да прощават православните такива брати и сестри за митарствата. Нема такива митарства. Или отиваш в небето, или отиваш в ада. Иначе ще има отделни степени, като при католиците ще има чистилище. Отива в чистилището и на сестра ми Зети казва, еми като умра ще ме вкара в чистилището, ще си плата за дяволоците и после ще, нали, дали ще може да си платиш? Няма да стане. Няма да стане. Няма. Или вярваш или не вярваш. Не може. То така е. Лесно е очистилището да се очистим, ай да си го. И добре, де, какво толкова пречи да повярваш? Абе какво ти пречи, защо ще искат чистилището? Вярваш, кръвта на сина му те очиства от всеки грех. Аз миналата събота за брат Йордан, точно когато е починал, имах видение. Виждах главата му са затворени очи отгоре, кръст и един светия. Точно в тия часове той е починал миналата събота. Неговите грехове са заковани на кръста, брат Йордан е в небето. Може сестра Васка да... Когато се моли за вразумяване на управниците, чувам, народа не годува. Да си спомни историята на израелския народ в пустинята. Това е. И сега, умишлено,
Аз съм решил няма да гласувам, не ме занимавайте с политика. Обаче, като виждам какво се прави срещу Пандъкова, ако има избираш, сега ще гласувам за нея. Защото се плюе по нея, което не е верно. Нали, аз хода и София, гледам какви градинки направиха, как оправят, колко шосета оправиха, колко такива метро направиха. Тя не го е направила, ама все пак тя ръководи неща. И сега какво искате? Да дойде някой друг бандит и да ограби. На тая жена, не знам, имам и доверие. Защо? Защото излезна пред телевизията и каза: аз съм християнка. Аз съм християнка, бех болна, Господ ми цели. Край. Пред целият български народ чу, че тя е християнка. И сега християните, ако гласуват против нея, а гласуват за един атеист, да се сърдат после на себе си. Бойко Борисов сам каза: Йорданка Фандъкова направи тези градинки. Аз не мога да ги направя и по време на моя мандат не можах да направя тези градинки, но ама това е... мъжете не са по градинките, бе. Това е мъжите. И сега с нощи имало наводнение, мало бучено и Фандъкова е виновна. Фандъкова е виновна, че мало бучено е станало наводнение. Еми, не им вервам. Не им вервам. Не се занимавайте с тия политици. Те се стараят, ако некой е порядъчен, ако некой е свесен, да го оплюват, да го направят за незил, да го наклеветат, за да може те да се наредат там. Нали това е борбата? Стани куме да се не кумица. Добре, ще кажем ли от отричане? Да се изправим. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам при Теб с вяра! Идвам при Теб с вяра! Че Ти си Божия Син! Че Ти си Божия Син! Роден от Святия Дух и Дева Мария! Роден от Святия Дух и Дева Мария! Умрял на Голгота на кръста! Умрял на Голгота на кръста! За греховете на целия свят! За греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци, на всички човеци, които са съгрешавали против мен, които са съгрешавали против мен, моля те и ти да им простиш, моля те и ти да им простиш. Аз обичам и почитам моите родители, аз обичам и почитам моите родители и прародители, и прародители до трета и четвърта рода, до трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете им, но се отричам от греховете им, от неправдите им, от неправдите им, от беззаконията им, от беззаконията им, от пороците им, от пороците им. Ако върху мен има проклятие, ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, или грехове на мои роднини, унищожи проклятието. Унищожи проклятието. И замени го с благословение, Господи. И замени го с благословение, Господи. Ако срещу мен са изговорени клетви, ако срещу мен са изговорени клетви, заклинания, заклинания, магьосничества, магьосничества и други нечестиви дела, и други нечестиви дела, унищожи ги, Господи. Унищожи ги, Господи. Защото е писано за Теб. Защото е писано за Теб. Че Син Божий. Че Син Божий. Ще унищожи делата на дявола. Ще унищожи делата на дявола. Сине Божий. Сине Божий. Унищожи делата на дявола в моя живот.
Унищожи делата на дявола в моя живот. Унищожи делата на дявола в моето семейство. Унищожи делата на дявола в моето семейство. Унищожи делата на дявола в моя род. Унищожи делата на дявола в моя род. Унищожи делата на дявола сред нашия народ. Унищожи делата на дявола сред нашия народ. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. От духа на Антихриста. От духа на Антихриста. От духа на лъжепророка. От духа на лъжепророка. И от всичките им служители. И от всичките им служители. И от всичките им нечестиви дела. И от всичките им нечестиви дела. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И през вечността. И през вечността. Да бъда с теб, Господи. Да бъда с теб, Господи. И с твоите свети. И с твоите свети. Затова те приемам. Затова те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. Изгори и унищожи. Изгори и унищожи. Всякаква демонична връзка с моя дух. Всякаква демонична връзка с моя дух. Спаси душата ми. Спаси душата ми. Изцери тялото ми. Изцери тялото ми. От всякаква болест. От всякаква болест. И от всякаква немощ. И от всякаква немощ. Благодаря ти, че ме приемаш. Благодаря ти, че ме приемаш. Слава на Тебе, Свята Тройце! Слава на Тебе, Свята Тройце! Един Бог в три лица! Един Бог в три лица! Отец! Отец! Син! Син! И Святия Дух! И Святия Дух! Амин! Амин! Добре, ако има някакво откровение да се каже, ако не... Благодаря! Същи се отричаме. Приемайте го, че е така. Следва втора част, брат Димитър, ако желая. Да дадем слава на Бога. Много се радвам, че сме заедно. Ще участваме в едно общо полуступление и ще си спомним за смъртта на нашия Господ Исус Христос. И когато ядеха, Исус взе хляб, благослови и го разчупи. И като го даваше на учениците, рече: вземете, ясте, това е моето тяло. Взе чашата и като благодари, даде им и рече: това е моето. Пийте от нея всички, защото това е моята кръв на Новия Завет, която се пролива за прощаване греховете на мнозина. Но казвам ви, че от сега вече няма да пи от този плод на злата. До оня ден, когато ще го пия с вас нов в царството на моя Отец. И като изпяха хим, излязоха на Елеонският хълм. Амин. Слава на Отца, Сина и Святия Дух, сега, винаги в веки веков. Амин. Да се разпръснат всички врагове на Господа Исуса Христа. Ако по един път са дошли по 7, по 10 път ще бяха. Амин. Господ е пастир мой, няма да остане в нужда. На зелени пазбежда ме успокоява при тихи води ме завежда. Освежава душата ми, води ме в прави пътеки заради името си. Да, и в долината на мрачната сянка походя не се уплаша от зло, защото ти си с мен. Твоят жезъл и твоята тояга те ме утешават. Приготвят
пред мене трапеза с присъствието на неприятелите ми. Помазил си с мило главата ми. Чашата ми се прелива. Наистина благост и милост ще ме следват през всичките дни на живота ми и аз ще живея. Завиди дума Господи. Ние и домовете ни, защото също е писано. Повярвай Господ Исус Христос, ще се спасиш ти думата. Вярваме Господи, помогни нашето наверие. Слава на Отца, Сина и Светия Дух, сега, винаги и во веки веков. Амин. Това е заповед, която Христос даде на своите ученици. Записал е Иван Рис Лука, казва, това правете за мое възпоменание. И ни ще си спомним сега за смъртта на Господ Исус Христос. Той извърши три неща за нас. И това е основната, централната заслуга на нашия Господ Исус Христос. Той понесе нашето наказание, за да се изпълни Божия закон. Всяка душа, която съгреши, ще умре. Той стана като нас грешник. Не беше грешник, но стана като грешник, като нас. Именно това, което каза Йоан Кръстител, ето Божият агнец, който носи греха на света. Апостол Павел обяснява в посланието към Коринтяните, 2 глава, 5 стих, 2-то послание, 5 глава, казва, направи грешен този, който не е грях, за да станем ние праведни, които бяхме грешници. Той е Божието Слово, Божият Син. В началото апостол Йоан обяснява, беше Словото. Словото беше у Бога и Словото бе Бог. Той извършва всичко това, което е потребно за нас. Всички тези неща, които Той извърши, богословите оказват заслугите на Христос. И от тези заслуги ние се ползваме. Основното е, че Той умря на Голгофския кръст и проля кръвта си заради нас, за да живеем ние. И апостол Павел и Йоан обяснява, Словото стана плът и живя между нас. И тази плът имаше кръв. Тази кръв бе пролята на Голгофския кръст и тя ни измива от грехът, защото плаща наказанието по нас, наказанието смъртта. А ние получаваме вечния живот. Но друго нещо прави още Господ Исус Христос. Защото е Словото, което чисти грехът, но чрез кръвта си, но е Словото, което измива самите нас и ни очиства. И си спомните тези думи, които Христос казва. Вие сте чисти чрез Словото. Чисти сме чрез Словото. Словото ни чисти и затова трябва постоянно да четем Словото. То действа очистително в нашата душа и в нашето сърце и в нашето ум. През седмицата четох няколко глави от книгата на пророк Исаия. И сега ще ви дам като задача от дома да си прочетете 26-та глава книгата на пророк Исаия. Има много обещания и много обещания. И казва,
че Бог дава съвършен мир на умът, непогримият ум, който уповава в Бога. Съвършен мир. И си плакваш, че имаш страхове, нещо уплашват. Съвършен мир дава Господ. Това е в книгата на пророк Исаия. Това е Божие слово. Чисти всичко това, което е нечисто от нас. И още нещо прави Господ Исус Христос. Моли се на отта да ни, какво направи? Да ни освети. Да ни освети. И какво каза Христос в своята молитва? Освети ги чрез какво? Чрез Словото. Чрез истината. Освети ги чрез истината. Твоето Слово е истина. Затова никакво отклонение от Божието Слово. То е истина. Аз съм пътят, истината и живота. Онова, което е необходимо за нашето спасение, то е дадено в Словото. Онова, което е необходимо за нашето очистване, за нашето осквернявано, защото грехът е именно това най-лошо нещо, което нанесъл на човешкото естество, че го е осквернил и го умъртвил и го премахнал неговата святост. А Христос възстановява всичко това. Това е третото нещо, което Христос извършва за нас. Освещава ни. Освети ги чрез истината. Твоето Слово е истина. Исус ни освещава. Исус ни очиства от сквернотата на грехът. Исус ни очиства от грехът, който ние сме си извършили чрез измамата. И след като ни очиства, след като възстановява всичко, ни освещава, за да можем заедно да бъдем с Него през вечността. Това са заслугите, които Христос извърши за мен и за те. И какво иска от нас? Да вярваме в Словото. Нищо не иска друго. Да вярваме в Словото. До кога? Няма да вярвате. До кога няма да вярваме в Словото? Казва, че не е спасил и ни се колебам, ама дали съм спасен, дали не съм спасен. Ма той казва, че не е спасил и иска да вярваме в Словото. И още една задача. Последните стихове от книгата Евангелието на апостол Йоан. Какво казва? Това писах на вас, за да знаете, че като вярвате в Сина Му, имате вечен живот. Да вярваме в Словото Му. Това е, което Бог иска. А това Слово умря за нас. Това Слово проля кръвта си за нас. Това Слово ни очиства от нечистотата. Това Слово действа в нас да ни освети, за да бъдем заедно през вечността. И това ще си спомним сега за момента, когато той се проля кръвта си на Голготският кръст заради нас. Тази кръв няма равностойност в този свят. Не може с нищо да се сравним. Ние обикновено ми искаме, като правим обяснение, казваме прилича на това, прилича на това или може да си представим това. Тук не можем да представим нищо. Няма равностойност в този свят. Това е кръвта на Божия Син. Тежи се от сърцето на Бога Отца. Така казва апостол Йоан в своето първо Евангелието, първа глава. Единородният Син, който е в лоното на Отца, той го изяви. Тази кръв
излиза от сърцето на Бога Отца. Той е там. И се пролива за мен и за теб. И ни очиства от греха. Защото Той понесе заплатата. А законът казва, заплатата на греха е смърт. Христос понесе смъртта за мен. Понесе смъртта за теб. И какво? Няма да умрем. Защо? Защото Бог ни даде вечен живот. А заплатата на греха е смърт. Апостол Павел продължава. А Божия дар – живот вечен. В Христос Исус. Това е, което ние получаваме. Христос задоволи изискването на Божия закон. Душа, която се греши, ще умре. И Той изпълни, задоволи този закон. Бог, законът е свят. И нищо в този свят не може да го отмени, дито да го наруши. Защо? Бог го спазва. Какво остава за нас това? Да спазваме закона. А какво казва Христос? Който вярва в мен, има вечен живот. Това е законът, който Бог изявява чрез Христос. Който вярва в Исус Христос, няма да умре, но ще живее до века. Защо? Защото Христос е понесъл наказанието за мен и за теб. И това иска да помним. Това е, което Той извърши на Голготският кръст за мен и за теб. И като вземем от хляба, значи ни се храним с Неговото тяло. И като вземем от чашата, ние пием Неговата кръв. И Той точно това казва на израелите, записано от апостол Йоан в 6-та глава на Евангелието от Йоан. Който иде моята плът, и пие моята кръв, какво има вече и живот. Защото моята плът е истинска храна и моята кръв истинско питие. И след това обяснявам, думите, които ви говоря, дух са и живот. Плътта нищо не ползва. И Бог иска от нас да можем да се научим да мислим за духовните неща по духовен начин, както Той мисли и ние така да мислим. Думите, какъв е духът на Словото? Това е основно истинското познаване на Словото, на Библията. Духът на Словото, защото Христос, духът е, се изразява чрез Словото, но въпросът духът не е буквата. И затова казва, моето плът е истинска храна, питие, моето кръв е истинско питие, моето плът е истинско хляб. Но това е в духовен смисъл съвсем различно нещо. И затова казва, духът е, който се изразява с тези плътски неща, но същността не е в този обикновен хляб, който ни едем, а всъщност е в хлябът, който е Христос. И ако ни го приемем, че това е Христос, това е Неговото тяло, защото Той казва така. Духът е вътре, който оживотворява този хляб и става вече плътта на Господ Исус Христос. Това не е вече обикновен. Това е телото на Господ Исус Христос. И как да е освещавани. Защото така казва Бог в Словото. Този, който участва в олтарът, участва в Неговата святост. Това е принесено на Божието олтар, който е Христовият кръст. И ние ставаме участници
в този олтар. Стой, усещаваме. Това е духът. Сатана знае много по-добре неща. И затова иска да ни отклонява, да ни участваме в Господната трапеза. И нашето извинение винаги виждам, не съм достоен, не съм подготвен. И каквото е сам достоен, да Господ ще те приема, понеже си достоен, ще кажа, той човек заслужава. Няма такова. Няма достоен човек. Защото? Защото всички са грешници. Може ли грешник да бъде достоен пред Бога? Знаете ли какво е грехът в Божието присъствие? Имаме една много добра българска дума. Знаете какво? Вони! Не мириш, а вони! Прилипсваш някой труп, който се разлага и се отвръщава. И това е грешникът пред Бога. Какъв достоен ще си ти, грешник, който вониш? А Христос стана като теб и като мен. Да ни освободи от това разлагащо се труплеш, който вони пред Бога. Да го замени с този аромат. Има ли се случи да види как действа Святия Дух, този аромат, който се разнася. И това е, което Господ Исус Христос замени този воня в грехът, в телата това, защото кръвта изчисти всичко. И Словото го примахна сквернотата. И Господ действа да ни освеща и да даде тези дарове да си спомним постоянно да подновява своята святост и своята истина в нашето. И затова иска да си спомним постоянно за Неговата смърт, за Неговите страдания. Това е Господна трапеза. Това е, което Христос е извършил за нас. Иска постоянно да участваме, да си спомняме за това, което Той е извършил за нас. И точно това ще правим ние. И така през нощта, когато Христос бе предаден, взе хляб, благослови, разчупи вече, вземете и ящи, какво е моето тяло, което за вас е. Нека да благодарим за хляба. Баща наш небесен, сърдечно сме ти благодарни, че ни даваш възможност да участваме в трапезата на твоя възлюбен син. И сега ти се молим, Отче благи, както бе възвисено неговото тяло на Голготския кръст, така и ни възвисяваме този хляб. И ти се молим, благослови и освети хляба. Благослови и освети людите, които ще вземат за Той да бъде наистина за нашето освещение и за нашето изцерение. Защото ти казваш Словото. В Неговите рани ние се изцерихме. Благодарим ти. Слава на мир. Благослови освети хляба. Благослови освети людите, които ще вземат от Него. Това моли в Неговото име. Амин. И през нощта, когато Христос бе предаден, взе хляб, благослових, разчупи, рече, вземете ящи. Това е моето тяло, което за вас е дал. Тялото на Господ Исус Христос, което за вас бе даден, ящи с благодарност в сърцата и душа. Боже мой, Боже мой, защо си не оставил? Защо стоиш далеч и не ни помагаш? Нито внимаваш на думите, на охкането ми. Боже мой, викам деня, но не отговаряш и нощя.
но нямам отдих. Но ти си свят, който си възвишен между Израилите и евреите. На тебе уповаваха бащите ми. Уповаваха и ти ги избави. Към тебе извикаха и бяха избавени. На тебе уповаваха и не се посрамиха. А аз съм червей, а не човек. Укоряван от човеците и презиран от любите. Всички, които ме гледат, ругаят ми се. Отварят устата си, киват с глава и казват: той уповава на Бога, нека го избавим. Нека го избавим, понеже има благоволение в него. А след вечерята Исус взе чашата, благослови, рече: пийте от нея всички, защото това е моята кръв на Новия Завет, която се пролива за прощаване греховете на мнозина. Нека да благодарим за чашка. Очи свят и правен, благодарим ти за скъпоценната кръв на Твоят възлюбен Син и сега ти се молим да благословиш чашата, да благословиш и люди, които ще пият от нея, защото ти казваш Словото си, че кръвта на Сина му Исус Христос ми очиства от всеки грех. И задаваме ти се молим, благослови освети чашата, благослови освети людите, които ще пият от нея. И както ни удостяваш да участваме в трапезата на Твоят възлюбен Син, и ти се молим да ни удостоиш да участваме в Неговата слава, а молим в Неговата име. Амин. А след вечерята Исус взе чашата, благослови, рече: пийте от нея всички. Това е моята кръв на Новия Завет, която се пролива за прощаване греховете на мнозина. Кръвта на Исуса ми Христа, пийте с благодарност в сърцата и душите си. Много юнци ми обиколиха, силни басански дикове ме окръжиха. Отвориха срещу мене устата си, като лъв, който граби гребе. Разля се като вода и разглобиха се всичките ми кости. Сърцето ми стана като лъв, разтопява се сред вътрешностите ми, силата ми прилепна за челюстите ми и ти си ме свел в пръста на смъртта. Защото кучето ми обиколиха, тълпа от злодейци ме окръжи. Поводоха ръцете си, ръцете ми и нозете ми. Мога да преброя всичките си кости. Хората се взират в мене и ме гледат. Разделиха си дрехите ми и за облеклото ми хвърлиха жребия. Послушай ме, Господи, защото е благо Твоето милосърдие. Според многото Твои благи милости, погледни на мене. Не скривай лицето си от слугата си, понеже съм в отеснение. Бърже ми послушай. Приближи се при душата ми и изкупи. Изкупи ме поради неприятелите ми. И знаеш как ме укоряват, как ме посрамяват и ме опозоряват. Пред тебе са всичките мои противници. Укор съкруши сърцето ми и страда ми. А чаках да ме пожали някой, нямаше никой.
и помощници ми намерих. И даваха ми жлъчка с ядене и в жаждата ми ме напоиха с оцет. Толкова бе погрозняло лицето му, повече от лицето на който е бил човек и образът му от образа на който е от човешките синове. Така, той ще удиви много народи. Царете ще затворят устата си пред него, защото ще видят онова, за което не им се говорило. И ще разберат това, което не са чули. Кой е повярвал известието? И на кого се открила мисълта Господня? Защото израсна пред него като отрасъл и като корен от суха земя. Нямаше благообразие, нито приличие да го гледаме, нито красота да го желаем. Той бе презан и отхвърлен човец, човек на скърби и навикнал на печал. И като човек, от когото отвръщат хората лице, презан бе и за нищо го не счетохме. Той наистина понесе печалта ни и със скърбите ни се натовари. А ни го счетохме за ударен, поразен от Бога и наскърбен. Но той биде наранен заради нашите престъпления, биде заради нашите беззакония. На него дойде наказанието, докарващо нашия мир. И с неговите рани ние се изцелихме. Всички ни се заблудихме, като все отбихме се всеки в своя път и Господ възложи на него беззаконието на всичко. Той бе обнетяван, но смири себе си и не отвори устата си, като агне водено на клане и като овца, което престрига чека си и не издава глас. Така той не отвори устата си. Чрез огледителен съд биде грабнат. А кой от неговият род разсъждаваше, че биде отсечен от земята на живите поради престъплението на моите люди, върху които трябваше да падне ударът. И обедриха гроба му между злодеите, но по смъртта му при богати, защото не беше извършен неправда, нито имаше измама в устата. Но Господ благоволи той да бъде би, предаде го на печала, като направиш душата му принос за грях. Кристина. Съжаление. А след вечерята Иванис Матей записал, изпяха хим и излязоха на Леонския хълм. Алелуя!
Завет е въздигнал от мъртвите великият пастир на овците, нашия Господ Исус. Дано ни усъвършенства във всяко добро нещо, за да вършим Неговата воля, като действа в нас това, което е угодно пред Него, чрез Исус Христос, комуто да бъде слава вовеки. Амин. И сега, благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни, Амин. С читателни, с църквата си на това място, Амин. С Христовата църква в нашата страна, Амин. Христовата църква по целия свят. Амин. Сега и през вековете на вековете. Амин. Амин.